седма глава. Чия откритие е? Структурата на ДНК. Нещастията биват два вида. Наше неблагополучие и чужд късмет. Ембрус Бирс. У. Отсън не стига до извода, че моделът на ДНК на Полинг е погрешен просто защото включва три нишки. Проблемът е, че според неговата хипотеза нуклеиновата киселина изобщо не е киселина. Иначе казано, тя не може да отделя положително заредени водородни атоми при разтваряне във вода, както изисква дефиницията за киселина. Напротив, водородните атоми са здраво свързани с фосфатни групи, което ги прави електрически неутрални. От друга страна, всеки елементарен учебник по химия, включително този на Полинг, твърди, че фосфатите трябва да бъдат отрицателно заредени. Киселината е силно ионизирана във воден раствор. Няма начин обаче водородните атоми да бъдат изтръгнати от тях, тъй като те играят ролята на свързващи звена между трите нишки. Този гав е прекалено голям, за да бъде подминат от Лодсън и Крик. Най-великият химик на света е създал напълно негоден модел, който не е погрешен по силата на някакви специфични съображения, почерпени от биологията, а поради грандиозен гав, свързан с химичните му аспекти. Невярващ, Уотсън се допитва до Рой Маркъм, химик от университета в Кеймбридж, втурвайки се в лабораторията по органична химия, за да провери дали ДНК, която се среща в природата, може да е нещо друго, освен солна киселина. За негова радост, и двамата стигат до един и същ извод. Полинг яко е оплескал нещата. През този ден остава да се свършат само още две неща. Първо Крик изтичал при Перуц и Кендрю, за да ги убеди, че въпросът е неотложен и трябва да се действа бързо. Освен ако той и Лоцън не се захванат с модела веднага, твърди той, то Полинг скоро сам ще открие своята грешка и ще ревизира модела си. Крик е сигурен, че разполагат с не повече от 6 седмици, за да открият правилната структура. Второто действие на Лоцън и Крик през този ден било също толкова естествено за двамата младежи. Отишли да отпразнуват събитието в Игъл Пъп на Бенет Стрит. По-късно Уотсън си спомня. Тъй като вълнението от последните няколко часа направи по-нататъчната работа през този ден невъзможна, Франсис и аз се отбихме в Игъл. В момента в който отвориха вратите, ние вече бяхме там, за да вдигнем тост за провала на Полинг. Как е възможно да се стигне до такъв гав? Защо подходът на Полинг е толкова невероятно успешен с Алфа спиралата и така катастрофално неефективен с тройната спирала? анатомия на гафа. Нека анализираме една по една причините за провала на полинг. Първо, на лице, е въпросът колко време и усилия е отделил той, за да разгадае структурата на ДНК. Полинг започва да мисли по този въпрос след публикуването на статията на Руноин през 1951 година. От друга страна, едва през месец ноември 1952 година, т.е. цяла година по-късно, той се захваща здраво за работа. В края на декември през същата година, т.е. след само месец работа, той вече е предал статията си за печат. Да сравним това с усилията, положени при разкриването на структурата на полипептидите, което му отнема около 13 години. Освен това, в този случай, публикуването на откритието му е отложено няколко пъти, докато не постига достатъчна убеденост в коректността на своя модел. Иначе казано, дори от гледна точка на времето, посветено на разработването на модела на ДНК, можем да заключим, че това е било набързо свършена работа. Морис Уилкинс определено е мислил така. В интервю, свързано с историята на откриването на структурата на ДНК, той отбелязва, Полинг дори не се опита. Няма как да е отделил дори и 5 минути на този проблем. По-долу ще се върнем към възможните причини за неговата привързаност и очевидната липса на съсредоточеност. Второ, има огромна разлика в качеството на данните, въз основа на които Полинг построява своя модел на белтъците и на ДНК. В случая с Алфа, спиралата, сътрудникът на Полинг, Робърт Кури, му е осигурил огромно количество структурна информация относно размера, обема и ъгловите позиции на аминокиселините и простите пептиди. От друга страна, по отношение на ДНК, Полинг работи почти насляпо. Единствените рентгенови фотографии, с които разполагал, били доста лоши, а освен това при тях била използвана смес от А и форми, без той да знае това, което ги правило на практика безполезни. На всичко отгоре Полинг нямал идея, че препаратите, от които били снети рентгеновите дифракционни изображения, били с високо водно съдържание. Пренебрегвайки факта, че над една трета от материала в пробите от ДНК е вода, Полинг получава погрешна оценка за плътността и, която го води до погрешната идея за трите нишки. Накрая, докато Кори извършва мащабно изследване на градивните единици на белтъците по отношение на базите, съставящи нуклеотидите, липсват аналогични усилия. Освен това, Памета изневерява фатално на Полинг цели два пъти. Първо по повод на определеното учергав съотношение между базите и втори път по отношение на собствения му принцип за самодопълнителност. Откритието на Чергав, че количеството на А базата е равно на това на Т базата, а това на С базата е равно на количеството на G базата, показва, че базите са разпределени по двойки и следователно нишките са две, а не три. По-късно Полинг твърди, че той е знаел за тези съотношения, но бил забравил за тях. Според самия Чергав, това е истинската причина за гафа на Полинг. В структурния модел на ДНК, предложен от Полинг, не са отразени моите резултати. По силата на това моделът му не отговаря на химичните данни. Паметта на Полинг му изневерява за втори път по още по удивителен начин. Припомнете си, че през 1948 година той изказва твърдението, че ако гените се състоят от две части, които са взаимодопълнителни в структурно отношение, то механизмът на репликация би трябвало да е относително елементарен. Тогава всяка от частите може да служи като матрица за производството на другата, а комплексът, съставен от двете, може от своя страна да служи като шаблон, по който да бъде изработено неговото идентично копие. Очевидно този принцип за самодопълнителност е силен аргумент в полза на двоичната архитектура и е трудно съвместим с идеята за тринишки. Въпреки това изглежда, Полинг напълно е забравил за този принцип по времето, когато работи по своя модел на ДНК. Разговарях по този въпрос с Алекс Рич и Джак Дюниц, които по това време са специализанти на Полинг и двамата потвърдиха, че ако Полинг беше видял рентгеновата фотография 51 на формата на ДНК, изготвена от Розалинд Франклин, той веднага би осъзнал, че молекулата и притежава двустранна симетрия, съответно има две, а не три вериги. Както видяхме обаче, Полинг не е положил особени усилия да се запознае с фотографиите на Франклин. През месец януари 2011 година попитах Джеймс Уотсън дали е бил изненадан, когато е видял за пръв път погрешния модел на Полинг – стройната спирала. Уотсън се засмя. Изненадан ли, човек дори не може да си представи Лайнас да допусне подобна грешка. В момента, в който видях структурата на неговия модел, си казах само, Шантова работа, подробният анализ на различните възможни причини за появата на злощастния модел на Полинг поставя редица фундаментални въпроси. Как да си обясним прибързаността, явната липса на усилия, разсеяността и пренебрегването на някои от основните правила в химията? Цялото това бързане изглежда още по-странно, ако приемем свидетелството на Питър Полинг, според което никога не е имало надпревара. За решаването на проблема с структурата на ДНК. В същия забавен разказ, в който той отбелязва, че за неговия баща ДНК е просто поредното интересно химично съединение, Питър добавя: Откриването на структурата на ДНК често се представя в популярните разкази като надпревара за двойната спирала. Това едва ли е вярно. Единственият, който вероятно е участвал в тази надпревара, е Джим Уотсън. По-нататък Питър пояснява, че Морис Уилкинс никога не се е състезавал с никого, а Франсис Крик просто обичал да впряга ума си в решаването на трудни проблеми. Попитаха Алекс Рич и Джак Дюниц за същото и те бяха единодушни, че над превара не е имало, поне що се отнася до Полинг. Защо тогава той е избързал толкова много с публикуването на своите резултати? Защото винаги е искал да бъде пръв, отговори Рич. Това определено е вярно, но не ни дава целият отговор, тъй като Полинг проявява много повече търпение и предпазливост в случая с алфа спиралата. Ирония на съдбата е това, че триумфът му с алфа спиралата вероятно е допринесъл за поражението стройната спирала, тъй като Полинг приема, изхождайки от своя предишен успех, че е в състояние да го повтори отново. Това е типичен случай на индуктивно разсъждение, често използван метод за изказване на предположения, Възоснова на минал опит, което е стигнало прекалено далеч. Всички ние разсъждаваме индуктивно през цялото време и обикновено така взимаме правилни решения, възоснова на оскъдно количество данни. Представете си, например, че ви накарам да завършите изречението Шекспир е бил изключително надарен. Вероятно, повечето хора биха поставили на мястото на многоточието думата драматург и за това би имало убедителни основания. Макар да няма нищо противно на логиката да завършим изречението с готвач или играч на карти, твърде вероятно е търсената дума да е била тъкмо от драматург. Индуктивните разсъждения ни позволяват да използваме натрупания си опит, за да решаваме по най-правдоподобния начин поставените пред нас проблеми. Също като опитните играчи на шах, ние обикновено не анализираме всеки логически възможен отговор, а по-скоро се опитваме да отгаднем най-вероятния. Това е същностен елемент на познавателния процес. Психологът Даниел Канеман го описва последния начин. Не можем да живеем вечно в съмнение, затова измисляме най-добрата възможна приказка и живеем така, сякаш тя е самата истина от друга страна. Индуктивните разсъждения се основават на оценка на вероятности, от което следва, че понякога дават грешен отговор. В още по-редки случаи, полученият отговор е съвсем погрешен. Полинг вярвал, че може да избере по-краткия път, тъй като опита му показва, че предишните му усилия да отгатне структурата на определено химично съединение са били успешни. Иначе казано в случая с ДНК гафът е следствие от невероятната му прозорливост в миналото. Защо обаче той изобщо е бил убеден, че трябва да поеме по несигурния път на научването? Със сигурност не заради Лотсън и Крик. Едва ли изобщо е подозирал за техните усилия? По-скоро вероятната причина е свързана с Кингс Колидж и лабораторията Кавендиш, за чието екипи знаел, че разполагат с по-качествени рентгенови фотографии. Вероятно е допускал, че съвсем скоро старите му съперници Брак, Перуц, Кендрил или може би Уилкинс ще открият правилната структура. Затова решил да играе на сляпо и загубил. Не ще и съмнение, че ако Полинг беше забавил значително публикуването на своя модел – то някой изследовател от Кеймбридж или Лондон щеше пръв да открие верния отговор. Макар Полинг да е нямал предвид конкретно Лодсън и Крик, той бил сигурен, че конкурентите му са в по-изгодна позиция. Ето защо, поемането на такъв риск, вероятно, не е било чак толкова неразумна идея. Можем да предположим също, че решението на Полинг да прибърза с публикуването, е свързано с така наречения Фрей Минг ефект, който изразява силно проявената ни склонност да отбягваме загубата. Питали ли сте се защо в магазините телешката кайма обикновено се рекламира като 90% без мазнини, а не като с 10% мазнина? Много по-вероятно е хората да я закупят с първия етикет, макар втория да казва същото. Съответно економическа програма, която обещава 90% заетост, ще привлече повече гласоподаватели от онази, която гарантира 10% безработица. Голям брой изследвания показват, че загубата се възприема като негативно събитие в по-голяма степен, отколкото съответния успех, като положително такова. Ето защо хората обикновено поемат рискове тогава, когато интерпретират ситуацията от гледна точка на възможните загуби. Съответно, Полинг предпочел да поеме риск. Тъй като бил изправен пред твърде вероятна загуба. Странно е също, че той е забравил правилата на чергав, а също и собствените си прозрения относно самодопълнителността на генетичната система. Според мен второто доказва, че дори когато решава да се заеме с анализа на ДНК, Полинг не е бил сигурен, че в тази молекула се крие тайната ни живота, механизмът на клетъчното деление и наследствеността. Към този извод ме водят четири улики. Едно свидетелството на Питър, че за неговия баща ДНК е била просто интересно съединение и нищо повече. Все пак Полинг е химик, а не биолог. Две в своето писмо до председателя на фундацията Гогенхайм, обявяващо откриването на структурата на ДНК, Полинг добавя следната твърде равнодушна констатация. Биолозите вероятно приемат, че въпросът за структурата на нуклеиновата киселина е поне толкова важен, Колкото този за структурата на белтъците, обърнете внимание на неангажиращия смисъл на началната фраза. Три на лице е важният въпрос, който съпругата на Полинг, Ава Хелън, му поставя, след като отихва целият шум около публикуването на модела на Уотсън и Крик. Ако това е било важно, защо не си се концентрирал върху този въпрос? 4. Самата статия на Полинг и Кори за тройната спирала осигурява вероятно най-обеди телното свидетелство за това, че Полинг не е бил убеден в значението на ДНК. Полинг и Кори засягат косвено въпроса за значението на техния модел по отношение на биологията. В началото на статията се споменава попътно, че са налице данни за това, че нуклеиновите киселини са замесени в процеса на клетъчното деление и растеж, и че те участват в предаването на наследствените характеристики. Едва в последния параграф на техния ръкопис е обсъден, макар и твърде общо, въпросът за кодирането, но не и копирането на информация. Предложената структура позволява построяването на максимален брой нуклеинови киселини. Осигурявайки възможността за високо ниво на специфичност, смятам, че липсата на убеденост в ключовата роля на ДНК по отношение на наследствеността е причината поради която важните прозрения на самия Полинг по този въпрос остават без връзка. Поне в неговия ум, с въпроса за структурата на ДНК. Според мен забравянето на правилата на Чергав не е чак толкова озадачаващо. Първо, личната неприязан на Полинг към Ервин Чъргав със сигурност е допринесла за пренебрегването на неговите резултати. Второ, нека да си припомним, че вниманието му непрекъснато е било отклонявано потънал в опитите си да завърши изследванията си върху белтъците и увлечен в тежката си политическа битка срещу маккартизма, той просто е нямал време, за да се съсредоточи върху този проблем. Освен това, на 27 март 1953 г. едва два месеца след като Питър получава ръкописа за ДНК, Полинг пише писмо до него, според което тък му завършвам статия, в която е изложена нова теория на феромагнетизма. Иначе казано, умът му вече бил насочен към нещо съвсем различно. Това едва ли му е помогнало да избегне гафа с ДНК? Задълбочените изследвания на екип от шведски учени показват, че проблеми с паметта, известни като доброкачествено старческо нарушение на паметта, се появяват много по-често, когато вниманието е раздвоено или пренасочвано често. Ето защо няма нищо странно в това, че Полинг е забравил правил правилата на Чергав. Накрая, на лице е наистина объркващият въпрос, защо Полинг е пренебрегнал някои от основните правила на химията при изработването на своя модел, например тези, отнасящи се до киселинния характер на ДНК. Най-известният химик на света е объркал елементарно правило в химията. Защо? Попитах специалистът по молекулярна биология Матю Мизелсън какво би казал по този въпрос. Мизелсън, който е бил специализант на Полинг по това време, Изказа предположението, че вероятно Полинг е обмислил проблема и е стигнал до извода, че той може да бъде преодолян по някакъв начин. Това е в съзвучие с общата нагласа, с която Полинг е подходил в този случай. Той разполагал с успешен модел на белтъците, състоящ се от спирала, обгърната от странични вериги. Затова допуснал, че моделът на ДНК следва да включва преплетени нишки и странични вериги. В този случай тази роля играят базите разположени във външната част на молекулата. Това създава проблеми при разполагането на всички компоненти по остана симетрия, но всички останали характеристики, поне от гледна точка на Полинг, били странични детайли, които трябвало да бъдат разгледани на по-късен етап. Нека повторим. Предишният му успех с Алфа спиралата явно го бил заслепил. За нещастие, както знаем прекалено добре, дяволът често се крие в детайлите. При разговора ми с Джак Дюниц той си припомни, че Полинг веднъж му казал следната фраза, която по прекрасен начин обобщава цялостното му отношение към научното изследване. Джак, ако мислиш, че имаш добра идея, публикувай я. Не се страхувай да не допуснеш грешка. Грешките не вредят на науката, тъй като има много умни хора, които веднага ги откриват и отстраняват. Единствената опасност е да не се изложиш, което не вреди, освен на гордостта ти. Ако се окаже обаче, че идеята е била добра, а ти не я публикуваш, науката може да понесе голяма загуба. Дюниц отбеляза в тази връзка, че наистина моделът стройна спирала не е навредил, освен на репутацията на Полинг. Добави също, че Полинг има достатъчно големи заслуги, затова можем просто да простим и забравим грешката му. Съгласен съм с първото но мисля, че не трябва да забравяме. Опитах се да покажа, че можем да научим много от анализирането на гафовете на блестящите учени. Раздвоено виждане. Останалата част от историята за откриването на структурата на ДНК е разказвана и преразказвана много пъти, но наскоро открити писма на Франсис, Крик, хвърлят нова светлина върху трескавата работа, предшестващата публикуването на модела, построен от него и Лоцън. Гафът на Полинг става причина брак да разреши на Уотсън и Крик да се върнат към моделирането на ДНК. След няколко седмици Уотсън заминава за Лондон, където Уилкинс, който също злорадства по повод пропуска на Полинг, му показва известната фотография 51 на Франклин, представяща формата на ДНК, фигура 14, без да я уведоми за това много мастило е изписано по въпроса доколко това действие не противоречи на научната етика. По мое скромно мнение, три аспекта на цялата история заслужават особено внимание. Първо, очевидно няма проблем в това, че самият Уилкинс е разполагал с копие на тази фотография. То му е предоставено от Гослинг, тъй като Франклин възнамерявала да напусне Кингс Колидж и да премине в Бъркбек Колидж и вече е била уведомена от директора на лабораторията, Сър Джон Рендал, че всички резултати от работата и по ДНК принадлежат изцяло на Кингс Колидж. Второ, поне от моя гледна точка, е безспорно, че е трябвало да се допитат до Франклин преди нейните непубликувани резултати да бъдат споделени с членове на екипа на друга лаборатория. Накрая, може да се спори дали Уотсън и Крик са отдали дължимото на Франклин и нейния принос в своята статия. Сами преценете това. Думите им са следните стимул за нас беше също запознаването с общите изводи от непубликувани експериментални резултати и идеи на доктор М. Десето римско. Ф. Уилкинс, доктор Р. Е. Франклин и техните сътрудници от Кингс Колледж, Лондон, така или иначе, последиците от запознаването на Уотсън с фотографията са колосални. Забелязаният от него тъмен кръст е безпогрешен белег за спирална структура. Затова не е изненадващо, че, както по-късно си спомня той, ченето му увиснало, а пулсът му се ускорил. Уотсън и Крик прекарали следващите седмици, стремейки се трескаво да построят модел, в който базите съставят свързващи спици между спиралите. Първите им опити били неуспешни. Пренебрегвайки данните за съотношенията на Чаргав, Уотсън погрешно решил, че трябва да сдвои всяка база с нейн близнак съставяйки двойки от вида аденин, аденин, аа, цитозин, цитозин, с, гуанин, гуанин, г, и тимин, тимин, ТТ. тъй като дължината на базите с и тъ била различна от тази на G и А, се получавали спици с различна дължина, несъвместими с симетричната структура, наблюдавана на фотография 51. Стоял също въпросът за връзката между двойките бази и стъпалата на спиралната стълбица за които се предполагало, че са изградени от захари и фосфати. Тук Куотсън и Крик отново били на погрешен път, но Джери Донахю, който делял с тях един кабинет, им се притекал на помощ. Като бивш студент на Полинг, Донахю знаел всичко за водородните връзки и споделил с тях, че в много учебници водородните атоми в молекулите на тимина и гуанина били поставени на погрешна позиция. Преместването им на правилните места – Създавало нови възможности за свързване на базите една с друга. Проверявайки различните възможни комбинации, без да се ограничава до свързване между двойка еднакви бази, Уотсън изведнъж осъзнал, че двойката АТ, сдвоена от двойка водородни връзки, е структурно идентична на свързаната по аналогичен начин двойка Джиса. Така спиците ставали с еднаква дължина и освен това се получавало естествено обяснение за правилата на чергав. Очевидно, ако винаги се свързва с Т, Е, с то броят на А и Т молекулите във всеки дял на ДНК ще бъде равен, а същото ще въжи и за G и с молекулите. Друг източник на ценна информация станал достъпен приблизително по същото време, благодарение на Макс Перуц. Това било копия от доклада на Франклин, написан по повод посещение на Комисията по биофизика към Съвета за медицински изследвания в Кингс Колледж. Възоснова на симетрията на кристалната ДНК, описана във въпросния доклад, Крик стигнал до извода, че двете нишки са антипаралелни, вървят в противоположна посока. В резултат се получава известната двойна спирала, чието съставящи са изградени от редуващи се фосфати и захари, а сдвоените бази са прикачени за захаридите и съставят спиците, които ги свързват Виж фигура 15. Лоцън и Крик вече били така убедени в правилността на своя модел, че изгаряли от желание да обявят откритието си в кратка статия в Nature. Още преди това, според прословутия разказ на Лоцън, Крик прекъснал обяда на шефовете им в Игъл, обявявайки публично, че той и Лоцън са разгадали тайната на живота. На фигура 16 е показано мястото в Eagle където Крик е направил това изказване. На 17 март 1953 г. той изпратил копие от статията на Уилкинс. Един от документите, принадлежащи към считаната за изгубена кореспонденция на Крик, е чернова на писмото, което съпътствало ръкописа. В част от него се казва «Скъпи Морис, прилагам чернова на писмото ни». Тъй като брак все още не го е виждал, ще ти бъда благодарен, ако не го показваш на никого повод да ти го изпратя сега е да получа одобрението ти по два пункта. Ей, затваряща скоба, озоваването под номер 8 на непубликувана твоя работа. Би затваряща скоба благодарностите. Ако искаш нещо от тях да бъде пренаписано, моля да ни уведомиш. Ако до ден два не получим отговор, ще приемем, че нямаш възражения спрямо тях в настоящия им вид 274, 274 Ган Н. Витковски 2010 фигура 16, този ръкописен вариант, заедно с друг, адресиран до редакторите на Nature, който изглежда така и не е бил изпратен, показва, че Крик и Лотсън по това време са смятали, че те са единствените, които планират да депозират ръкопис, посветен на тази тема. Всъщност, двете групи от Kings College също депозирали статии в Nature. В кратко писмо до Крик, вероятно написано още същия ден, Уилкинс казва, с настоящето ти изпращам съвсем суров вариант на текста ми. Как да се позова на твоята бележка? Писмото на Уилкинс било съпътствано от ръкописа на собствената му статия. Третата статия била написана от Розалинд Франклин и Реймънд Гослинг. След като осъзнал каква е ситуацията, Крик предложил всеки да се запознае с ръкописите на останалите. Не е разумно писмата да бъдат изпратени едновременно до Нейчър без тях да са се запознали всички засегнати. Ние искаме да видим нейната, т.е. статията на Франклин, а съм сигурен, че тя също ще иска да види нашите Уилкинс се съгласил. В наскоро открито писмо, върху което се чете съкръщението ПОН, което вероятно е 23 март, понеделник, той казва, ще ви изпратим копие от текста на Роузи утре, добавяйки следното. Реймънд и Роузи получиха вашия ръкопис – така че всеки ще види този на другите. Вероятно най-удивителната част от новооткритите писма е свързана с Полинг. Първо Крик изразява своето неодобрение от това, че Франклин може да се срещне с Полинг по време на предстоящото му посещение в Англия. Не е невъзможно, пише той до Уилкинс, тя да реши да предостави експерименталните данни на Полинг. Това неизбежно ще означава, че структурата ще бъде установена от него а не от теб, Уилкинс реагира с раздразнение. Ако Роузи иска да се срещне с Полинг, какво по дяволите можем да сторим? Ако се опитаме да й подскажем, че е по-добре да не го прави, само ще я насърчим да направи обратното. Защо всички изгарят от желание да се срещнат с Полинг? Реймонд, Гослинг, също иска да се види с него. Да вървят по дяволите. Това е доказателство за ужасът, който Полинг продължавал да всява сред конкурентите си, въпреки големия гав, бележещ един от най-големите спадове в кариерата му. На 25 април 1953 г. в Nature са публикувани три статии, обсъждащи структурата на ДНК. Първата била епохалната статия на Уотсън и Крик, описваща двойната спирала. Тя е дълга малко над една страница. Но за това пък каква страница? В началото и четем следното признание хипотеза относно структурата на нуклеиновата киселина. Беше предложено от Полинг и Кори. Те бяха така добри да ни предоставят ръкописа си преди неговото публикуване, веднага след това е добавено. По наше мнение тяхната хипотеза е неудовлетворителна след това е накратко представен радикално различният им структурен модел, състоящ се от две спирални вериги, усукани около обща ос и, в частност, един нов аспект – на тази структура, свързан с начина, по който са свързани двете вериги посредством пури нови и пирамидинови бази. Моделът на Уотсън и Крик веднага подсказва решение на проблема за кодирането на генетичната информация, а също и на загадката, как молекулата успява да копира самата себе си. Този въпрос е подробно обсъден във втора статия, публикувана едва пет седмици след първата, в която Уотсън и Крик раз. Глеждат механизмите в основата на генетичния код. Фосфатно-захаридният скелет в нашия модел е напълно симетричен и произволна поредица от двойки бази може да бъде вложена в него. От това следва, че при такава дълга молекула са възможни голям брой пермутации, и за това изглежда вероятно поредицата от бази да е онзи код, който пренася генетичната информация. Добавен курсив. Посланието е ясно. Кодирането на генетичните инструкции, които са нужни за създаване на аминокиселина, например, се осъществява от конкретна поредица от бази, изграждащи спиците, които свързват двете спирали. Поредицата с G, последвана от G с, а след това те кодира, например, аминокиселината аргинин, A G с, следвана от G и накрая тъя кодира аминокиселината аланин. Копирането се осъществява, точно както предсказва Полинг през 1948 година, чрез разтваряне на двойната спирала в средната и част, при което се получават две половини, всяка от които включва половината спица. Тъй като поредицата от бази в едната верига еднозначно детерминира тази в другата, на та винаги се съотнася А, а на G с, то е ясно, че половината молекула съдържа цялата информация, която е нужна за построяването на цялата молекула. Например, ако поредицата от бази по протежение на веригата на ДНК е такса, то комплементарната поредица по протежение на другата верига ще бъде цкт. По този начин, от първоначалната двойна спирала могат да се получат две нови и така копирането и да бъде осъществено на практика. В първата си статия Лотсън и Крик не анализират този механизъм за копиране, а се задоволяват с лаконичната забележка, не отбягна от вниманието ни това, че постулираното от нас сдвояване подсказва възможен механизъм за копиране на генетичния материал, Крик обяснява по-късно, че това загадъчно пестеливо твърдение, определено от историците на науката като престорено срамежливо, е резултат от компромис между собственото му желание да обсъди генетичният смисъл на твърденията от първата статия и загрижеността на Уотсън, че техния модел може все пак да се окаже погрешен. Иначе казано, това не е нищо друго, освен заявление за първенство в откриването. На механизма за копиране на генетичната информация. Това, че Уотсън наистина е изпитвал съмнение в правилността на техния модел, е документирано в негови писма от това време. Както стана дума, две други статии, публикувани в Nature, съпътстват първата статия на Уотсън и Крик. Автори на едната са Уилкинс, Александър Столкс и Хърбърт Уилсън. В нея са анализирани кристалографски данни, получени чрез рентгенови лъчи, представени са и свидетелства, че спирална структура е на лице не само в отделни нишки, а също и при непокътнати биологични системи. В последвалите години Уилкинс и неговите колеги, а също и Матю Мизелсън, Артер Корнбърг и много други провеждат изследвания, предназначени да потвърдят както самия модел на Уотсън и Крик, така и изведените с негова помощ заключения. Третата статия, публикувана в броя на Nature от 25 април 1953 г., е написана от Франклин и Гослинг. Тя съдържа известната рентгенова фотография на формата. Верен на общото отношение на Франклин към науката, тонът е изключително предпазлив. Макар да не предлагаме пълна интерпретация на фибровата диаграма на структура, можем да формулираме следните изводи. Тази структура вероятно е спирална. Фосфатните групи лежат от външната страна на структурната единица, разположени върху спирала с диаметър около 20 ангстрюма. Структурната единица вероятно се състои от две коаксиални молекули, които не са разположени на еднакви разстояния по протежение на остана нишката. Ето защо нашите изводи не са несъвместими с модела, предложен от Уотсън и Крик в предходното съобщение. Малцина са тези, които биха отрекли, че превъзходните рентгенови дифракционни изображения на Франклин са осигурили важна информация относно общата структура и размерите на молекулата на ДНК. За нещастие, Розалинд Франклин почива от рак през 1958 година едва на 37 години. Вероятно болестта й е причинена от прекаленото излагане на същите тези рентгенови лъчи, които са допринесли за откриването на структурата на ДНК. Четири години по-късно Лоцън, Крик и Уилкинс си поделят Нобелова награда за физиология и медицина за откриването на молекулярната структура на ДНК и значението и за преноса на информация в живите организми. Тъй като Нобелова награда не се присъжда посмъртно, и не може да бъде поделена между повече от трима души в дадена категория за дадена година. Няма да разберем какво би се случило, ако Франклин беше доживяла до 1962 година. През 2009 година известната фотография 51 се превръща в заглавие на успешна пиеса, чийто автор е Ана Циглер. Както подсказва то, централно място в пиесата има Розалинд Франклин. И нейните обтегнати отношения с Морис Уилкинс. Когато е помолен да коментира пиесата, Уотсън отбелязва, че персонажът, съответстващ на Морис Уилкинс, говори прекалено много, а актьорът, изпълняващ ролята на Крик, не го представя правдиво, придавайки му облика на търговец на автомобили на старо. Никой не обича да се признава за победен и учените не са изключение. В писмо на Полинг до Питър от 27 март 1953 година той попътно споменава «Може би е добре да се свържеш с госпожица Франклин, ако сметнеш, че това е добра идея, а също да направиш така, че и ние да се видим с нея. Ако хората от Кингс, Колич, мис Франклин напусна Кингс и сега е с Бернал в Бъркбек, изразят желание да ги посетя, вероятно това може да стане още същия ден. Аз обаче не смятам сам да им предложа това. След още един параграф, в който описва детайлно плановете си за пътуването, Полинг добавя. Получих писмо от Уотсън и Крик, в което накратко е описан техният модел, приложено е също и копие от писмото им до Nature. Структурата ми се вижда изключително интересна и нямам силни аргументи срещу нея. Не мисля също, че техните аргументи срещу нашата са особено силни. По-нататък в същото писмо Полинг признава, че водното съдържание на молекулата може да има ключово значение. Привеждаме аргумент в подкрепа на изолирането на три нуклеотидни фрагмента. От друга страна, ако достатъчно суха проба нуклеинова киселина съдържа около 30% вода, то за същата дължина ще имаме само два фрагмента в заключение, той посочва смятам, че фотографиите на Уилкинс ще решат въпроса веднъж за винаги. Попитах Алекс Рич дали Полинг наистина е мислил, че може да намери аргументи в полза на своя модел с тройна спирала, тъй като альтернативният модел с двойна спирала му е изглеждал съмнителен. Отговорът на Рич беше съвсем категоричен. Разбира се, Полинг знаеше, че моделът с двойна спирала е правилен – каза той. Всички приказки относно неизяснеността на въпроса бяха излишно перчене. Наистина Полинг пристига в Кеймбридж през първата седмица на април. На фигура 17 се вижда негова фотография от 1953 година. След като се запознава с макет, представящ модела на Уотсън и Крик, разглежда рентгеновата фотография на Франклин и изслушва обясненията на Крик, той любезно признава, че предложената структура изглежда, е вярната. Няколко дни по-късно Полинг и Враг заминават за конференция, организирана от Международния институт Сол Вей в Брюксел, Белгия. По време на тази среща на най-изтъкнатите изследователи в света, Брак пръв обявява откриването на двойната спирала. По време на последвалата дискусия, Полинг признава с присъщото си благородство макар преди само два месеца, аз и професор Кори да публикувахме наша собствена хипотеза относно структурата на нуклеиновата киселина, трябва да призная, че вероятно сме сбъркали 283. Може да се твърди, че в гафът на Полинг няма нищо особено блестящо. Все пак моделът му е напълно объркан и включва погрешен брой вериги. От друга страна, методите на Полинг, неговият начин на мислене, и предишните му невероятни успехи при анализа на сложните белтъчните молекули оказват съществено влияние върху Уотсън и Крик. В кратка статия, публикувана на 21 март 1999 г., Уотсън пише за Полинг, провалът често е притеснително близо до величието. Днес за нас са важни неговите постижения, а не провалите му. Спомням си най-вече Полинг от преди 50 години, когато той обяви, че не е жизнената сила – а химичните връзки са в основата на живота. Без неговото послание, ние с крик нямаше да постигнем нищо от 284, фигура 17. Разкриването на структурата на ДНК открива безгранични възможности за нови изследвания, чиято кулминация е през април 2003 година, когато официално завършва проектът Човешки геном, целящ декодирането на цялата ДНК на човека, макар че анализът на данните ще отнеме още много години. По пътя към тази цел ни чакаха много изненади. Например, преди 2000 година биолозите вярваха, че човешкият геном съдържа около 100 000 кодиращи белтъци гени. Откритията на Международния консорциум за секвениране на човешкия геном, публикувани през 2004 г., сведоха оценката за техния брой до под 25 000, малко повече от броя на гените на просто устроения кръгъл червей Цоенорхабдитис елеганс. По-ефтини и бързи техники за секвениране наскоро помогнаха на учените да съставят нова хипотеза за происхода на човека. Генетичният анализ на върха на котрето на момиче живяло преди 40 000 години, чието тяло е открито в пещера в Сибир, показва, че днешните хора не произхождат само от Африка. По пътя си от нея към Европа и Азия, те са се натъкнали на поне още два други, изчезнали днес видове хора 233. Откриването на структурата и функциите на ДНК хвърля и светлина върху процеса на еволюцията, изяснявайки природата на унаследимите изменения, върху които действа естествения отбор. Заявлението на Полинг, че жизнените процеси са продукт на химични и физични закони, става проверимо благодарение на вникването в силите, които оформят и модифицират структурата на ДНК. Фигура 18 е снимка на някои от участниците в конференцията Структура на белтъците в Пасадена, която е проведена през септември 1953 г. Виждат се някои от основните участници в откриването на алфа спиралата и двойната спирала. 285. Виж, например. Райк ет ал. 2011. Интересните дискусии в блога на палеоантрополога Джон Холкс. Джон Хоукс, Веблок, Фигура 18. Във възходящ ред. Уилсън, Перуц, Шумейкър, Уотсън, Дюниц, Крик, Уилкинс, Кендрю, Рич, Полинг, Кори, Астбъри, Брак. Дори не можем да си представим възможностите, които разбирането ни за ДНК и способността да променяме нейната молекула ще ни предоставят в далечното бъдеще. Сред тях са същественото удължаване на човешкия живот. И дори създаването на нови форми на живот. Декодирането на ДНК доведе до вникване в генетичната основа на заболяванията, което предизвика истинска революция в тяхното лечение. Геномната ера донесе и немислими допреди постижения в криминологията. Например, след смъртта на петима души, получили заразени Сантрак с писма през 2001 година Американското федерално бюро за разследване, ФБР, реши да секвенира целият геном на използвания при атаките Штам, включващ 5,2 милиона базови двойки. Това усилие, в крайна сметка, насочи следователите към армейска лаборатория, показвайки, че тя е най-вероятният източник на Штама. В същото време, разкриването на структурата на ДНК и на белтъците направи въпросът за происхода на живота още по-вълнуващ, подсказвайки възможността той да бъде решен. Въпросите, които си задаваме днес проникват още по-дълбоко от нивото на биологията. Откъде идват градивните блокове на живота, пренасящите информация и способни на възпроизводство молекули? Физиката ни тласка дори по-надалеч към въпроса как са се появили водородните атоми, които играят ключова роля в водородните връзки на полинг. А какво да кажем за по-тежките елементи, без които животът е невъзможен – въглерод, кислород, азот и фосфор? Роденият в Русия физик Джордж, Георги – Гамов участва в ранните опити да се установи как четирите бази на ДНК контролират синтезирането на белтъците от аминокиселини. Гамов се запознава с статията на Лоцън и Крик, разглеждаща генетичното значение на Техния модел, по време на посещението си в радиационната лаборатория в Бъркли. Развълнуван, той започва да разсъждава по въпроса веднага след завръщането си на работното място в Университета Джордж Вашингтон. Не след дълго той изпраща писмо до Уотсън и Крик, което започва с следното извинение «Драги господа доктор Уотсън и доктор Крик, аз съм физик, а не биолог, скоро обаче стига до основното. Възможно ли е отношението между четирите букви, съответстващи на ДНК базите и 20-те аминокиселини, в белтъците да бъде третирано като проблем в чистия число в криптоанализ, макар математическото решение на ГАМО в крайна сметка да се оказва погрешно», то спомага въпросите на биологията да бъдат формулирани на езика на теорията на информацията. Около 5 години по-късно Гамов участва в решаването на дори още по-фундаментален въпрос за происхода на водорода и хелия. Предложеното от него решение е наистина блестящо. То обаче не обяснява съществуването на останалите атоми, по-тежки от хелия. Тази страховита задача е оставена на друг астрофизик и космолог Фред Хойл. От една страна, Хойл се интересува от еволюцията на космоса като цяло, а от друга от възникването на живота. Той е една от най-ярките и същевременно най-спорните фигури в света на науката през 20 век. Глава 8. Г като големият взрив. Унази философия, която е така важна за всеки от нас, не е специализиран въпрос, а по-скоро препраща към повече или по-малко неизказуемото ни усещане за това какъв е дълбокият, и истински смисъл на живота. Той е едва от части почерпено от книгите и се свежда до специфичния за всеки от нас начин да вижда и чувства общия напор на космоса. Уилям Джеймс. Н. А 28 март 1949 година, в 6 и вечерта астрофизикът Фред Хойл изнася една от авторитетните радиолекции по трета програма на BBC. Тя е с културна насоченост и сред предишните лектори в нея са интелектуалци от ранга на философа Бъртранд, Ръсел и драматурга Самуел Бекет. Стремейки се да разграничи своята собствена теория, допускаща непрекъснатото сътворяване на материя в космоса, от противоположната, която твърди, че космосът като цяло има ясно определено начало, Хойл изказва следното спорно твърдение. Сега стигаме до въпроса за проверката на предходните теории в светлината на наблюденията. Тези теории са основани на хипотезата, че цялата материя във Вселената е създадена в резултат на един единствен голям взрив, случил се в определен момент в далечното минало. Добавен курсив. Сега се оказва, че в едно или друго отношение всички такива теории са несъвместими с данните на наблюдението. Тази лекция бележи раждането на термина голям взрив от този момент насетне, той неизменно бележи онова събитие, от което води началото си Вселената. Противно на широко разпространеното мнение, Хойл не използва този термин в пейоративен смисъл, а по-скоро се стреми да създаде образ в умовете на слушателите си. Така по ирония на съдбата учен, който винаги е критикувал идеите, положени в основата на този модел, се превръща в негов кръстник. Названието «Голям взрив» оцелява дори след публичен референдум. През 1993 г. списанието Sky End Telescope поставя на читателите си задачата да измислят по добро име, акт, който често бива възприеман като израз на политическа коректност към космоса като цяло. След като трима съдии, сред които е и Карл Сейган, известният астроном и популяризатор на науката, пресяват получените 13 099 предложения, те не откриват нито едно достойно да го замести. Името на тази глава, Г, като големият взрив, е въведено по аналогия с заглавието на научно-фантастичния сериал, а като Андромеда, чието автори са самият Хойл и телевизионният продуцент Джон Елият. Седемте му серии са излъчени през 1961 година а сред актьорите е Джули Кристи в нейната първа голяма роля. Фред Хойл е роден на 24 юни 1915 г. в Гилстед, село край малкото градче Бингли в западен Йоркшир, Англия. Баща му е търговец на вълна и текстилни изделия, който е мобилизиран по време на Първата световна война и воюва във Франция като член на картечен отряд. Майка му е учила музика и известно време свирила на пиано в местното кино – акомпанирайки немите филми. Фред Хойл, който първоначално искал да стане химик, следвал математика в Кеймбридж. Постигайки невероятни успехи по време на следването, които доказвали неговия талант, той получил щатно място в колежа Сейнт Джон в Кеймбридж през 1939 г. През 1958 г. заел престижната катедра на пломийски професор по астрономия и експериментална философия в Кеймбридж. По стечение на обстоятелствата, Джордж Дарвин, синът на Чарлз Дарвин, заемал тази катедра до неотдавна, в периода между 1883 и 1912 година. Знаци за склонността на Хойл към независимо мислене и вкусът му към препирните са на лице още от ранна възраст. По-късно той си спомня. Между петата и деветата ми година, водех почти непрекъсната война с образователната система. Щом научих от майка ми, че има място, наречено училище, което трябва да посещавам дори и противно на желанията ми, място, където ще бъда задължен да мисля по въпроси, зададени ми от някакъв си учител, а не определени от мен самия, бях истински ужасен, Презрението му към условностите се запазва и в студентските му години. През 1939 година той решава да се откаже от получаването на докторска степен с, по собствените му думи, корисна цел. Така щял да плаща по-низки данъци. Не е изненадващо, че този самостоятелно мислещ и тласкан от любопитството младеж се превръща в блестящ учен. От гледна точка на приносите му към астрофизиката и космологията, Хойл е сред водещите фигури в продължение на поне четвърт век. В същото време, той никога не пропуска възможността да се включи в спор. За да постигнеш нещо наистина ценно в науката, пише той, е необходимо да се противопоставиш на мнението на останалите, без обаче да се превръщаш в ексцентрик. За целта е нужна точна преценка, особено в случаите, когато истината не може да бъде установена бързо, предстои да видим как. Следвайки своя собствен съвет, от допуска фатална грешка. 1939 година е изключително важна за Хойл, при това не само заради Втората световна война. Става така, че неговите наставници един след друг напускат Кеймбридж, приемайки назначения другаде. Третият поред сред тях е великият физик Пол Дирак, един от създателите на квантовата механика, революционен нов подход към изследването на света на субатомните частици. След вълната от нови идеи през 20-те години на 20-ти век, Науката в края на 30-те изглежда скучна и сива. По-късно Хойл си спомня, че в края на същото десетилетие Дирак му казал: "През 1926 година беше възможно учени, които не са особено добри, да решат важен проблем, но днес такива, които са наистина много добри, не могат да намерят важен проблем за решаване." Хойл взема при сърце това предупреждение и пренасочва вниманието си от чистите теории в ядрената физика към Звездите. Сред многобройните постижения на Хойл тук ще разгледаме само няколко, при това свързани с конкретна област ядрената астрофизика. Работата на Хойл в тази област е основополагаща за съвременното ни разбиране за звездите и тяхната еволюция. Между другото той успява да реши проблема за това как се появяват въглеродните атоми, които са в основата на живота, с цялата му невероятна комплексност. За да оценим напълно значението на неговото постижение обаче, първо трябва да вникнем в ситуацията, в която се появява гениалното му откритие – пролог към историята на материята. На една от стените в почти всеки кабинет по природни науки в училищата в САЩ можете да видите периодичната таблица на химичните елементи – фигура 19. Също както езикът ни се състои от думи, построени от буквите в азбуката, цялата обикновена материя в космоса се състои от тези елементи. Елементите са вещества, които не могат да бъдат разлагани или преобразувани в резултат от химичен процес. Руският химик Дмитрий Менделеев обикновено се счита за откривател в средата на 19 век на онези зависимости, които са в основата на цялата периодична таблица. Той предсказва характеристиките на елементи, които все още не били открити но съответствали на конкретни позиции в таблицата. В много отношения тази таблица е символен израз на прогреса в науката от времето на Емпедокъл и Платон с техните елементи – огън, въздух, земя и вода, разглеждани някога като основни съставки на материята. Впрочем, най-малката репродукция на периодичната таблица е гравирана през 2011 година върху човешки косъм, принадлежащ на химика Мартин Поляков от университета в Нотингъм, Великобритания. Това е направено в Центъра по нанотехнологии към университета. Косамът е поднесен на Поляков в качеството на подарък за рождение му ден. По-настоящем периодичната таблица обхваща 118 елемента, от които 94 се срещат в природата. Това е доста голям брой основни градивни блокове и съответно е въпрос на време, преди някой да се запита откъде са се появили всички те. Или пък, възможно ли е тези сложни обекти да имат по-елементарни съставки, подобни въпроси всъщност са поставени още преди появата на периодичната таблица. В две статии, публикувани през 1815 и 1816 година, английският химик Уилям Праут изказва хипотезата, че атомите на всички елементи представляват кондензати на различен брой водородни атоми. Астрофизикът Артер Едингтън съчетава общата идея, положена в основата на хипотезата на Праут, с резултатите от поредица експерименти с атомни ядра, проведени от физика Франсис Астън, формулирайки своя собствена хипотеза през 1920 година. Едингтън допуска, че по някакъв начин четири водородни атома могат да се съчетаят, съставяйки хелиев атом за малката разлика между общата маса на четири водородни атома и масата на един хелиев атом, се приема, че се освобождава под формата на енергия в съгласие с прочутото равенство на Айнштайн за масата и енергията. Е равно с едно, е, енергията, т. Масата, аз скоростта на светлината. Едингтън допуска, че в резултат Слънцето е способно да излъчва светлина в продължение на милиарди години, преобразувайки минимална част от масата си от водород в хелий. По слабо известен е фактът, че френският физик Жан Батист Перен изказва доста сходни идеи приблизително по същото време. Няколко години по-късно, Едингтън изказва допълнителна хипотеза, според която звезди като слънцето са естествени лаборатории, в които едни елементи се превръщат в други. Твърди се, че когато физици, работещи в лабораторията, Кавендиш, възразили, че вътрешната температура на Слънцето е недостатъчна за преодоляване на взаимното електростатично отблъскване между протоните, Едингтън им отговорил. Ами тогава си намерете по-горещо място, хипотезата на Едингтън и Перен бележи раждането на идеята за звездния нуклеосинтез, според която някои елементи могат да бъдат синтезирани в горещата вътрешност на звездите. Както вероятно вече сте предположили, Едингтън е сред изявените застъпници на Айнштайновата теория на относителността, особено на общата теория на относителността. Веднъж физикът Лудвик Зилберштейн му казал, че според някой в целия свят има само трима учени, които разбират тази теория и той е един от тях. Когато Едингтън замълчал, без да отговори, Зилберштейн добавил «Ей, хайде, не бъди толкова скромен, напротив, Отговорил Едингтън. Чудя се кой ли може да е третият. На фигура 20 са показани Едингтън и Айнштайн в Кеймбридж. Фигура 20. За да продължим с историята за формирането на химичните елементи, трябва да си припомним някои от основните свойства на атомите. Следва удивително кратък, опреснителен курс. Цялата обикновена материя е съставена от атоми, а всеки атом има в сърцевината си миниатюрно ядро чийто радиус е едва една десет хилядна от радиуса на целия атом, обгърнато от електронни облаци. Ядрото е съставено от протони и неутрони, които имат почти еднаква маса. Неутронът е малко по-тежък. Те са приблизително 1840 пъти по-тежки от електрона. Макар неутроните, които са част от стабилно атомно ядро, на свой ред също да са стабилни, те не могат да съществуват дълго в свободно състояние. Средното им време на живот е 15 минути, след което те се разпадат на протон, електрон и практически неуловимата, изключително лека частица без електричен заряд, наречена антинеутрино. Неутроните в нестабилните атомни ядра се разпадат по същия начин. Най-просто устроеният и най-лек атом е водородният. В неговото ядро има само един протон, около който обикаля един електрон, а вероятността той да се намира на определена орбитална линия се определя от законите на квантовата механика. Водородът е най-често срещаният химичен елемент, съставляващ около 74% от обикновената, наричана още барионна материя. Барионната материя изгражда звездите, планетите и нас, хората. Преминавайки от ляво надясно през периодичната таблица, виж фигура 19 при всяка стъпка броят на протоните ще се увеличава с единица, както и броят на обикалящите около тях електрони, които имат електричен заряд със същата величина, но с обратен знак. По силата на това, атомите нямат електричен заряд в невъзбудено състояние. Хелият е онзи елемент, който следва водорода в периодичната таблица. В неговото ядро има два протона. В добавка към тях, то съдържа още два неутрона, лишени от електричен заряд. Хелият е вторият най-често срещан елемент, съставящ около 24% от цялата обикновена материя. Атомите на всеки химичен елемент имат еднакъв брой протони, който определя неговото атомно число. Водородът има атомно число 1, хелият 2, желязото 26, уранът 92. Общият брой на протоните и наутроните в ядрото се нарича атомна маса. Водородът има атомна маса 1, хелият 4. Въглеродът, който има 6 протона и 6 неутрона. 12. Ядрата на един и същ химичен елемент могат да имат различен брой неутрони, поради което говорим за изотопи на съответния елемент. Например, неонът, който има 10 протона, разполага с изотопи с 10, 11 или 12 неутрона в ядрото. Стандартният начин за записване на тези изотопи е 20 ни, 21 ни. И 22 ни. Съответно, водородът с един протон или едно на има в природата изотоп, наречен деутерий, с един протон и един неутрон или две на, а също и друг, наречен трити, с един протон и два неутрона или три на. Сега да се върнем към основния проблем. Този за синтеза на различните елементи. Физиците от първата половина на 20 век са изправени пред редица въпроси, свързани с периодичната таблица. Сред тях са как са формирани тези елементи, защо някои от тях, като златото и урана, са изключително редки, от тук и високата им цена. А други, като желязото и кислорода, се срещат много по-често. Кислородът се среща 100 милиона пъти по-често от златото защо звездите са съставени почти единствено от водород и хелий. Още при появата им хипотезите относно формирането на елементите са тясно свързани с въпроса за огромния източник на енергия на звездите. Припомнете си, че според Хелм Холц и Келвин топлината и светлината на Слънцето са продукт на бавното му свиване, съпроводено с освобождаване на гравитационна енергия. От друга страна, както убедително показва Келвин, при това положение Слънцето ще разполага с запас от енергия за ограничено време, не повече от няколко десетки милиона години. Подобен интервал от време е несъвместим с данните на геологията и астрофизиката, които подсказват, че възрастта на Земята и Слънцето е милиарди години. Едингтън е наясно с това, очевидно несъответствие. В обращението си към Британската асоциация за напредък в науката по време на срещата и в Кардиф, Уелс. На 24 август 1920 година той прави следното дълновидно изказване. Само инерцията на традицията поддържа жива хипотезата за свиването или ако не е жива, то поне е непогребана. Ако решим обаче да се освободим от нейния труп, то ще трябва да сме наясно с положението в което оставаме. Налице е звезда, която черпи от някакъв неизвестен за нас огромен резервуар от енергия. Този резервуар едва ли може да е друг, освен субатомната енергия, за която се знае, че изобилства в цялата материя, добавен курсив. Въпреки ентусиазма му спрямо идеята, че звездите могат да извличат енергията си от сливането на четири водородни ядра, съставящи в резултат ядро на Хели, Едингтън не разполага с конкретен механизъм, който позволява този процес да протече на практика. В частност, на лице е проблемът с взаимното електростатично отблъскване – за който стана дума по-горе. Ето в какво се състои той. Два протона, ядра на водородни атоми, се отблъскват електростатично, тъй като имат положителен електричен заряд. Тази колонова сила, наречена на френския физик Шарл Огюстин де Колон, има голям обхват и следователно доминира при взаимодействието между протоните на разстояние надхвърлящи диаметъра на атомното ядро. В рамките на самото ядро обаче надделява мощната сила на привличане, която неутрализира отблъскването. Следователно, за да могат протоните във вътрешността на звездите да се сливат, както допуска Едингтън, те трябва да притежават достатъчно висока кинетична енергия, позволяваща им да преминат колоновата бариера и да взаимодействат чрез привличащите ги ядрени сили. Очевидният проблем с хипотезата на Едингтън е в това, че изчисленията за температурата в ядрото на Слънцето показват, че тя не е достатъчно висока и не осигурява на протоните нужната им енергия. В класическата физика това би било равнозначно на смъртна присъда за новата хипотеза. Частици, които не разполагат с нужната им енергия за преодоляване на бариерата, просто не преминават през нея. За щастие, квантовата механика. Теорията, която описва поведението на субатомните частици и светлината, се притичва на помощ. Според нея, частиците могат да се държат като вълни, което означава, че взаимодействията им имат вероятностен характер. Вълните нямат точно определено място за разлика от частиците, а се разпростират в пространството. Също както някои части от океанска вълна, разбиваща се в дига, могат да преминат от другата страна, има определена, макар и малка, вероятност, дори протони с недостатъчна енергия за преодоляване на колоновата бариера, все пак да взаимодействат. Използвайки този квантово-механичен тунелен ефект, физикът Джордж Гамов и, независимо от него, два екипа от изследователи, първият ръководен от Робърт Аткинсън и Фриц Хутерманс, а вторият от Едуард Кондън и Роналд Гърни, показват в края на 20-те години, че при условията, които са на лице в звездните ядра, наистина е възможно сливане на протони. Физиците Карл Фридрих фон Вейтзекер в Германия и Ханс Бете и Чарлз Кричфилд в Съединените щати първи установяват конкретните ядрени реакции, посредством които четири водородни ядра се сливат, пораждайки хелиево ядро. В забележителна статия, публикувана през 1939 година, Бете обсъжда два възможни сценария, при които водородът се превръща в хелий. При единия, наречен протон-протонна, РР, верига, първо се сливат два протона, при което се получава деотерии, изотоп на водорода, с един протон и един неутрон в ядрото, след което те улавят още един протон, в резултат от което се получава изотоп на хелия. При втория механизъм, наречен въглеродно-азотен цикъл, CN, протича циклична реакция, в която ядрата на въглерода и азота Играят ролята на катализатори. Крайният резултат отново е сливането на 4 протона в хелиево ядро, придружено от освобождаване на енергия. Макар самият Бете да предполага, че си н цикълът е основният механизъм, по който нашето Слънце произвежда енергия. Експерименти, проведени в радиационната лаборатория Келок в Калтек, показват по-късно, че това прави ръра веригата, а Си-Н-цикълът изпълнява тази функция при по-масивните звезди. Вероятно сте забелязали, че както показва самото му име, CN цикълът изисква наличието на въглеродни и азотни атоми, играещи ролята на катализатори. Теорията на Бете не изяснява как са се появили първоначално тези атоми във Вселената. Той допуска, че е възможно да се синтезира въглерод чрез сливане на три хелиеви ядра. Ядрото на хелия съдържа два протона, а това на въглерода – 6. От друга страна, извършвайки съответните изчисления – той заключава, не е възможно при настоящите условия, т.е. при плътности и температури, сходни с тази при Слънцето. Във вътрешността на звездите да се произвеждат ядра, по-тежки от тези на Хелия, ето защо според него трябва да приемем, че по-тежките от Хелия елементи са формирани преди звездите да достигнат настоящата си температура и плътност. Тезата на Бете поражда истинска главоблъсканица – тъй като астрономите и специалистите по науки за Земята по това време били убедени, че различните химични елементи би трябвало да имат общо взето еднакъв происход. В частност, фактът, че атомите на въглерода, азота, кислорода и желязото изглежда се срещат с приблизително еднаква частота и с целия млечен път ясно показва, че те са продукт на някакъв универсално действащ процес. Следователно, ако бъде приета присъдата на Бете, то физиците ще трябва да измислят процедура, чрез която те да бъдат синтезирани преди днешните звезди да са достигнали равновесно състояние. Точно когато изглежда, че теорията отвежда към задънена улица, вездесъщият Джордж Гамов, наричан от колегите си Гео, и неговият докторант Ралф Алфър формулират една на пръв поглед гениална идея. Може би химичните елементи са били формирани в началната, изключително гореща и плътна фаза от историята на Вселената, известна като Големия взрив. Самата идея е наистина гениално проста. Според Гамов и Алфър, в древното огнено кълбо материята се е се състояла от неутронен газ под огромно налягане. Тази първична субстанция, наречена от тях Хилем, от древногръцката дума или и средновековно-латинската Хилем, които означават материя. Когато тези неутрони започват да се разпадат на протони и електрони, всички тежки ядра биха могли да бъдат получени, поне на теория, чрез последователно улавяне на неутрони и последващо разпадане на тези неутрони на протони, електрони и антинеутрино. Предполага се, че така се получават атоми с все по-голям номер в периодичната таблица като напредването с една стъпка в нея съответства на поредния уловен неутрон. Целият този процес се определя от вероятността, дадено ядро да улови още един неутрон, а както и от разширяването на Вселената, установено в края на 20-те години на 20-ти век. Както ще стане дума в следващата глава. Разширяването на космоса води до намаляване на плътността на материята в хода на времето и съответно до забавяне на скоростта на ядрените реакции. Алфър извършва по-голямата част от нужните изчисления и резултатите са публикувани на 1 април 1948 г. в Physical Review. Денят на лъжата е любимият ден на Гамов, в който са публикувани голяма част от статиите му ексцентричният гео забелязва, че ако добавят Ханс, бете в списъка с авторите на статията, макар той да няма никакво участие в изчисленията. То трите имена – Алфър, Бете и Гамов – ще съответстват на първите три букви в гръцката азбука – Алфа, Бета и Гама. Бете се съгласява името му да бъде добавено с тази цел, и въпросната публикация става известна като азбучната статия. По-късно, през същата година, Алфър изчислява заедно с физика Робърт Хърман температурата на остатъчната радиация от големия взрив, наричана днес микровълново фоново лъчение. Гео, който така и не изоставя своята склонност към игрите на думи, отбелязва по този повод в книгата си Сътворението на Вселената, че Робърт Хърман упорито отказвал да промени името си на Делтър, така че то да съответства на Делта, Четвъртата буква в гръцката азбука. Колкото и да е хитроум на теорията на Алфар и Гамов, скоро става ясно, че нуклеосинтезът в горещия голям взрив наистина може да обясни относителната частота, с която се срещат изотопите на водорода и хелия, както и лития, а също и следите от берили и борон, но се натъква на съществени затруднения с потежките елементи. Лесно е да разберем какъв е проблемът ако използваме елементарна метафора. Трудно е да се изкачиш по стълба, когато част от стъпалата е и липсват. В природата няма стабилни изотопи с атомна маса 5 и 8. Иначе казано, хелият има само стабилни изотопи с атомна маса 3 и 4, литият има стабилни изотопи с атомна маса 6 и 7, единственият стабилен изотоп на берилия има атомна маса 9, този с атомна маса 10 е нестабилен, но има относително дълго време на живот и така нататък. Както се вижда, изотопите с на маса 5 и 8 отсъстват от списъка. Следователно, хелият с на маса 4 не може да улови още един неутрон и така да се получи ядро, което да съществува достатъчно дълго, за да улови на свой ред нов неутрон. При лития има сходна трудност – по силата на дупката, съответстваща на изотопа с на маса 8. Така подходът на Гамов – Ялфър се натъква на непреодолима трудност. Дори великият физик Енрико Ферми, обсъждайки проблема със свой колега, заключава с неудовлетворение, че допускането на ядрен синтез по време на големия взрив не може да обясни начина, по който са формирани химичните елементи. Ако съчетаем заключението на Ферми, според което въглеродът и по-тежките от него елементи, не могат да бъдат формирани при големия взрив, с тезата на Бете, според която тези елементи. Не могат да бъдат синтезирани в звезди като Слънцето, ще получим истинска загадка. Как и къде са синтезирани тежките елементи, това е моментът, в който Фред Хойл излиза на сцената. И рече Бог, да бъде Хойл. В края на 1944 г. работата на Хойл по конструирането на радар за военноморските сили го отвежда в Съединените щати, където той се възползва от възможността да се срещне в обсерваторията Маунт Уилсън. В Калифорния с един от най-влиятелните астрономи по това време, Валтер Бладе. Тогава това е обсерваторията, която разполага с най-големия телескоп в света. От Бладе Хойл научава, че ядрата на масивните звезди са невероятно плътни и горещи в определени етапи от техния жизнен цикъл. Анализирайки тези екстремни условия, той установява, че температурата във вътрешността им може да достигне 1 милиард градуса при което протоните и хелиевите ядра лесно могат да преминат колоновата бариера на други ядра и така да се достигне висока частота на ядрените реакции, при което цели ансамбли от частици достигат състояние, известно като статистическо равновесие. В това състояние продължават да протичат ядрени реакции, но правата и обратната реакция имат еднаква скорост и в резултат липсва нетно изменение в количеството на отделните елементи. Тогава, твърди Хойл, можем да използваме мощните методи на статистическата механика, за да изчислим относителното количество на различните елементи. За да извърши нужните за това изчисления обаче, той трябва да е наясно с масата на всички ядра, участващи в реакциите, а тази информация не е достъпна за него по време на войната. Ето защо се налага Хойл да чака до пролетта на 1945 година, когато физика Тото Фриш му осигурява нужните данни. Така се появява епохалната статия на Хойл, публикувана през 1946 година, в която са изложени основните положения на теория, обясняваща формирането в звездите на ядрата на химични елементи по-тежки от това на въглерода. Самата идея е зашеметяваща. Въглеродът, кислородът и желязото не са съществували винаги, т.е. не са се появили по време на големия взрив, а тези атоми, всеки от които е необходим за появата на живота са произведени в ядрените пещи на звездите. Помислете за миг. Отделните атоми, които по-настоящем изграждат двойната спирала на нашето ДНК, може да са създадени преди милиарди години в ядрото на далечна звезда. Цялата Слънчева система е формирана преди 4,5 милиарда години от смес от съставки приготвени във вътрешността на звезди от предишно поколение. Астрономът Маргарет Бърбич, която работи с Хойл десетина години по-късно, описва великолепно усещанията си, когато се запознава за пръв път с теорията на Хойл по време на среща на Кралското астрономическо дружество през 1946 година. Седях с Лисана в залата, изпитвайки невероятното усещане, че булото на невежеството се отмята Изтласкано от блестящата светлина на едно велико откритие, анализирайки различните следствия от своята прототеория, Хойл със задоволство открива изявен пик в частотата на елементите, които са съседи на желязото в периодичната таблица. Това се съгласува с наличните данни, съответно така нареченият железен пик подсказва, че Хойл наистина е на прав път. От друга страна, липсващите стъпала в стълбицата т.е. отсъствието на стабилни атомни ядра с маса 5 и 8 продължава да спъва всеки опит за конструиране на детайлна, а не просто схематична мрежа от ядрени реакции, пораждаща всички известни химични елементи. За да заобиколи този проблем, през 1949 г. Хойл решава да анализира отхвърлената от бете възможност 3 хелиеви ядра да се слеят, Пораждайки въглеродно ядро. Тази задача е поставена на един от докторантите му. Тъй като Хелиевите ядра са известни под името алфа частици, съответната реакция обикновено се нарича троен алфа за процес. Става така обаче, че въпросният докторант изоставя работата по дисертацията си, нито един от останалите му докторанти не прави това. Но въпреки това, не анулира формалната си регистрация в университета. Правилата на академичния етикет в Кеймбридж са еднозначни. В такъв случай Хойл няма правото да се занимава с този въпрос, докато самият докторант или друг изследовател не публикува резултатите от проведените изследвания. В крайна сметка двама астрофизици правят тъкмо това, макар работата на единия да остава на практика незабелязана. Астрономът с естонско-ирландски корени Ернст Йопик допуска през 1951 година, че е възможно температурата в свиващите се ядра на еволюиралите звезди. Самите звезди се разширяват, превръщайки се в червени гиганти, да достигне 100 милиона градуса. При подобна температура, твърди и опик, по-голямата част от хелия може да се превърне във въглерод, тъй като статията му е публикувана в неособено популярния бюлетин на Ирландската кралска академия. Малко са астрофизиците, които се запознават с нея. Астрофизикът Едуин Солпитър, който по това време е в началото на академичната си кариера в университета Корнел, също не знае за изследването на Йопик. През лятото на 1951 година той е поканен да посети радиационната лаборатория Келок в Калтек, където преливащият от енергия астрофизик Уилифа Улър и екипът му изследват различни ядрени реакции Имащи отношение към астрофизиката. Изхождайки от същата идея, като изказаната от Йопик, Сулпитър анализира тройният алфа процес, протичащ в огнения ад на ядрата на червените гиганти. Тоест, същия процес, който преди това е изоставил докторанта на Хойл. Сулпитър веднага осъзнава, че едва ли може да се очаква трите хелиеви ядра да се сблъскат едновременно. Повероятно е две от тях да се слеят и да просъществуват достатъчно дълго, за да се сблъскат и с третото. Така той открива, че е възможно въглерод да бъде получен чрез процес с ниска вероятност, протичащ в две стъпки. При първата две алфа частици се съчетават в силно нестабилен изотоп на берилия – 8В. А след това той улавя трета алфа частица, при което се получава въглерод. Остава обаче един сериозен проблем. Експериментите показват, че въпросният изотоп на берилия се разпада обратно на две алфа, Частици изключително бързо, тъй като времето му на живот е от порядъка на 10-16 секунди. Въпросът е в това дали при температура над 206 първо римско Марио, Ливио средна точка гениални и когато грешат. 100 милиона градуса по Келвин скоростта на реакциите е толкова висока, че да позволява на мимолетните Берилиеви ядра да се слеят с трето Хелиево ядро, преди да са се разпаднали. Когато прочита статията на Солпитър, Хойл първоначално е разгневен от това, че е оставил такова важно изчисление да му се изплъзне поради злополучния докторант. След като подробно анализира цялата мрежа от ядрени реакции обаче, Хойл установява, че според допусканията на Солпитър, целият въглерод трябва почти незабавно на свой ред да се превърне в кислород, погръщайки още една алфа частица. 30 години по-късно той описва това важно прозрение последния начин – лош смет за горкия стар ед – Всъщност, Ед Солпитър е 9 години по-млад от Хойл. Дали това веща е краха на цялата теория? Топно в ситуации като тази Хойл разкрива своята невероятна физическа интуиция, както и проницателността си. Той изхожда от очевидното. Трябва да има някакъв начин за синтезиране на 12С, все пак не просто въглеродът се среща в изобилие в Вселената той е в основата на живота. След като преценява всички възможни реакции, чрез които той може да бъде синтезиран, Хойл стига до извода. Нито една не дава по-добри резултати от три, а как обаче можем да спрем въглерода да се превърне в кислород? Според Хойл има само един възможен отговор. За трябва да протича много по-бързо от изчисленото, добавен курсив, иначе казано необходимо е берилият и хелият да се сливат толкова лесно и бързо, че въглерод да се получава с много по. Голяма скорост в сравнение с скоростта, с която той на свой ред се превръща във въглерод. Какво обаче може да ускори въглеродния синтез? Ядрените физици знаят какво така наречения резонанс на въглеродното ядро. Резонансните състояния се достигат при стойности на енергията, в които вероятността за реакция е максимална. Хойл стига до извода, че ако въглеродното ядро има такова ниво на енергия, което съответства точно на енергията, получаваща се при съчетаването на Берилиево ядро с алфа частица, като добавим съответната кинетична енергия, то скоростта на сливане на Берилиевите ядра с алфа частици ще нарасне неимоверно. Иначе казано, вероятността нестабилното Берилиево ядро да погълне Хелиево ядро алфа частица. И така да се получи въглерод ще стане много по-голяма. Хойл обаче не се ограничава с предположението, че резонансът може да се окаже полезен. Той изчислява точното количество на нужната енергия, която би позволила да се получи търсеният ефект. Ядрените физици използват за измерване на енергията в ядрата единица, наречена МЕФ. Един МЕФ е 1 милион електронволта. Хойл показва, че за да може синтезът на въглерод да съответства на наблюдаваните нива, е нужно резонансно състояние на 12 с което е 7,68 меф над най-низкото енергийно ниво, така нареченото основно състояние. Освен това, възползвайки се от известната симетрия между ядрата на 8В и 4Н, той предсказва квантово-механичните свойства на това резонансно състояние. Това е наистина впечатляващо, но все пак остава един малък проблем, не е известно да съществува състояние като гореописаното. Самата идея на Хойл да използва данни от астрофизиката, за да направи изключително точно предсказание, отнасящо се до ядрената физика, всъщност много по-прецизно, отколкото би могло да бъде направено в контекста на самата ядрена физика, изглежда напълно нелепа. От друга страна, на Хойл никога не е липсвал кураж. През месец януари 1953 г. Хойл, възползвайки се от събат си година, заминава за калтек. Въоръжен с новото си предсказание за непознато до този момент енергийно ниво на ядрото на въглерода, Хойл нахълтва в кабинета на Уили Фаулер в лабораторията Келок, за да разбере дали той и сътрудниците му са в състояние да проведат експеримент, доказващ неговото предсказание. Последвалата среща става легенда. Фаулер си спомня. Появи се странен на вид дребосък, който си мислеше, че можем да спрем всички важни изследвания, които провеждахме в момента за да търсим неговото енергийно състояние. Бяхме на път да го изгоним с думите. Махни се, младежо, пречиш ни да работим. Спомените на самия Хойл за тяхната среща звучат по-окоръжаващо. За моя изненада, Уили не ми се изсмя в лицето, когато му обясних в какво се състои проблемът. Не си спомням дали привика бандата от Келок, т.е. групата за ядрена физика, включваща наред с останалите Уорд Уолинг, Уилям Уенцел, Ноел Дънбар, Чарлз Барне и Ралф Пиксли, още тогава, няколко часа по-късно или след ден-два. Така или иначе, беше решено, че трябва да бъде проведен нов експеримент. В интервю, проведено през 2001 година, Уорд Уолинг и Ноел Дънбар не успяват да си припомнят конкретни детайли за срещата. Но Чарлз Барне се сеща, че тесният кабинет на Уили е бил претъпкан и когато Фред представи идеята си, беше ясно, че по голямата част от присъстващите са скептично настроени. Това се отнасяше дори за самия Уили. Каквото и да се е случило тогава, крайният резултат е, че бандата от Келок взима решение да проведе експеримента, а на Уорд Уолинг и колегите му е възложено да проведат измерванията, тъй като са най-компетентни. Уолинг Дънбар и сътрудниците им решават да се справят с задачата, като бомбардират ядра на азот 14N с деотериеви ядра, 2Н. При тази ядрена реакция се получава въглерод, 12С и алфа частици, 4Н. Проучвайки внимателно полученият поток от алфа частици, припомнете си, че сумарната енергия се запазва, те може ли да уловят не само частици с висока енергия, което означава, че въглеродните ядра се намират в основно състояние с ниска енергия но също и частици с ниска енергия, показващи, че част от енергията е останала във въглеродното ядро. Получените резултати били еднозначни. В рамките на няколко седмици експериментаторите установили резонанс на въглеродните ядра при ниво 7,68 мев, при възможна грешка 0,03 мев. Това било в пълно съгласие с предсказанието на Хойл. Статията им с обем от едва страница, описваща получените резултати, започвала с думите – чрез този процес, т.е. сливането на берили с хелии, Хойл обяснява формирането на елементите по-тежки от Хелия и завършвала с признанието. Задължени сме на професор Хойл, който ни посочи значението на това енергийно ниво за астрофизиката. Въпреки невероятно успешното си предсказание, Хойл осъзнавал, че все още не е време да се излегне на лаврите си, за да оцелее достатъчно голямо количество въглерод. Трябвало да бъде изпълнено още едно условие неговите ядра да не са в състояние да уловят бързо четвърта алфа частица, вследствие от което би се получил кислород. Иначе казано, били нужни гаранции, че не съществува резонансно състояние на кислородните ядра, което увеличава скоростта на ядрената реакция, при която въглеродът поглъща нова алфа частица. За да е пълен триумфа на неговата теория за въглерода, Хойл трябвало да изключи възможността да съществува такова състояние. И той го направил. Енергията на съответното енергийно ниво на кислорода била с 12% под нужната за постигане на резонансно състояние. Бихме очаквали, че с такова грандиозно откритие под ръка Хойл не би загубил и миг, преди да го обяви пред целия свят. Истината е обаче, че изминала повече от половин година между окончателното потвърждение на неговото предсказание и лаконичното съобщение на Хойл, Изнесено по време на среща на Американското физическо дружество в Албукърки. Дори и през следващите години Хойл не вдигал особено голям шум около забележителното си постижение. През 1986 г. той си спомня. В известен смисъл всичко това е просто дребен детайл. Тъй като за физиците обаче това бе необикновено, при това успешно предсказание, той имаше непропорционално голям ефект. И ги накара да отхвърлят широко приетата по онова време идея, че елементите до един са синтезирани в ранните фази от развитието на горещата Вселена, в полза на по-разумната идея, че те се синтезират в звездите. Други обаче не мислят, че става дума за дребен детайл. Когато ликуващият Джордж Гамов обобщава собственото си мнение относно ролята на Хойл за развитието на теорията за формирането на химичните елементи, той озаглавява своя остроумен разказ «Новото сътворение». В началото Бог създаде радиация и илем, а илемът бе лишен от форма или число, и нуклеони се носеха безредно над бездната. И рече Бог, нека бъде атом на маса 2 и биде атом на маса 2. И видя Бог, деотерия, и реши, че е нещо добро. И рече Бог, нека бъде атом на маса 3 и видя Бог трития и тралфия, така Гамов нарича изотопа на хелия 3 не, и реши, че са нещо добро и продължи Бог да призовава число след число, докато то не стигна до трансурановите елементи, но щом погледна творението си, той видя, че не беше добро. Развълнуван от броенето, той беше пропуснал да призове към съществуване атомна маса 5 и за това се оказа, че по-тежките елементи не могат да бъдат формирани. Бог беше твърде разочарован и първо реши да остави Вселената да се свие и така да започне отново. Това обаче би било твърде лесно. И тъй като бе Всемогъщ, Бог реши да поправи своята грешка по почти невъзможен начин. И рече Бог: Нека бъде Хойл, и биде Хойл, и погледна Бог към Хойл, и му рече да сътвори тежките елементи, както му е угодно. И реши Хойл да сътвори тежките елементи във вътрешността на звездите и да ги разпръсне чрез експлозиите на свръхновите. По този начин, обаче, той трябваше да получи същото ниво на наситеност, което би било резултат от нуклеосинтеза филема, ако Бог не беше забравил да призове елемента с атомна маса 5. И така, с помощта на Бог Хойл направи тежките елементи по този начин, но той беше толкова сложен, че днес никой не може да разбере точно как е станало всичко. Обърнете внимание, че според това ново сътворение дори Бог е сгафил. Кралската шведска академия на науките също не приема, че предсказанието на Хойл се отнася до дребен детайл. През 1997 година тя решава да го удостои с престижната Крафурдова награда, присъждана в области, различни от онези, за които се присъжда Нобелова награда, на Хойл и Солпитър, за техния основополагащ принос в изследването на ядрените процеси в звездите и тяхната еволюция. В обявлението, съпътстващо връчването на наградата, се казва следното, вероятно най-важният му, на Хойл. Принос в тази област е негова статия, в която е показано, че съществуването на въглерода в природата е следствие от наличието на възбудено състояние на въглеродните ядра. Това предсказание по-късно е потвърдено експериментално, по-късно Хойл развива идеите си в статия, полагаща основите на теорията на ядрения синтез на химичните елементи в звездите. Според нея, повечето елементи и техните изотопи са синтезирани от водород и хели посредством ядрени реакции, протичащи в масивни звезди. Въпросната статия е публикувана през 1954 година и в нея е показано, че частотите, с които се срещат днес тежките елементи, са пряко следствие от звездната еволюция. 328 звездите прекарват живота си в непрекъсната битка с гравитацията. В отсъствието на уравновесяваща я сила, гравитацията би накарала всяка звезда да преживее колапс, разпалвайки ядрените реакции в своята сърцевина. Звездите поддържат изключително висока температура и налягане, които балансират собствената им тежест. Хойл описва начина, по който след като всеки вид гориво в нейния център бъде изчерпано, първо водорода, от който се получава хели, след това хелия, който се превръща във въглерод, въглерода, в кислород и така нататък. Гравитационното свиване кара температурата в центъра да се покачи, докато не достигне ниво, при което се запалва следващата ядрена реакция. Според Хойл това е начинът, по който се появяват нови и нови елементи. Чак до желязото. Тъй като всеки следващ слой има по-малък радиус от предишния, звездата наподобява глава Лук, в която всеки следващ слой е съставен от основния продукт на съответната ядрена реакция виш фигура 21. Тъй като желязото има изключително стабилно ядро, след като бъде формирано, то вече не може да се произвежда енергия чрез термоядрено сливане. В отсъствието на източник на вътрешна топлина, който да се противопоставя на гравитацията, звездата колабира и в резултат се получава гигантска експлозия. Така наречените свръхнови изхвърлят с мощен импулс синтезираните по описания начин елементи в междузвездното пространство, където те обогатяват газа, от които са формирани следващите поколения звезди и планети. Температурата, развита при тези експлозии, е толкова висока, че в резултат от бомбардирането на изграждащата звездата материя с неутрони, се получават по-тежки от желязото елементи. До този момент теорията на Хойл за еволюцията на звездите няма сериозни съперници. Учудващо е, че ключовата му статия, посветена на звездния нуклеосинтез, получава твърде хладен прием по време на нейното издаване, вероятно защото е публикувана в ново списание, относително слабо известно в общността на астрофизиците. Уили Фаулър също е впечатлен от предсказанието на Хойл за резонансното състояние на въглерода. Ето защо той прекарва следващия си събатичен период в Кеймбридж, за да има възможността да работи с него. Сътрудничеството между тях и семейството астрономи Джофри и Маргарет Бърбич води до написването на един от най-добре известните трудове в астрофизиката. През 1957 година е публикувана епохалната статия на Бърбич, Бърбич, Фаулер и Хойл често наричана просто Би 2 в която е изложена изчерпателна теория за синтеза на всички потежки от борона елементи в звездните ядра. В известен смисъл песента на Джони Мичел, в която се пее «Ние сме само звезден прах» «We are Stardust» е кратък и поетичен изказ на две статии, тази на Хойл от 1954 г., и спомената по-горе Би-2. Четиримата и автори основават своите изчисления на огромно количество астрономически данни относно частотата на срещане на тежките елементи в звездите и метеоритите, съчетани с измервания, проведени при взривяването на водородна бомба на атола Ениветок в Тихия океан на 1 ноември 1952 година. В статията са описани цели 4 различни процеса, при които в звездите се синтезират различни химични елементи и са характеризирани различните астрофизични параметри на тези процеси. Статията се позовава също на наблюдения, според които са налице реални различия в химичния състав на звездите, което е силен аргумент в подкрепа на теорията за звездния нуклеосинтез и срещу идеята, че химичните елементи са синтезирани по време на големия взрив. Вътрешна структура на звезда непосредствено преди нейното превръщане в свръхнова. Фигура 21, статията е наистина майсторско постижение. В нейните 108 страници има и романтичен нюанс. Приведени са два взаимопротиворечиви цитата от Шекспир, в които се обсъжда въпросът дали звездите определят съдбата на хората. Първият е от крал Аир и звучи последния начин. Звездите. Те единствени отгоре природата ни управляват а след фразата обаче следва втори цитат, този път от Юлий Цезар, не е в нашите звезди вината, драги бруте, а в нас самите, Статията завършва с призив към астрономите да положат максимални усилия да определят относителната частота на различните изотопи в звездите, тъй като данните за нея могат да се използват при избора между различните възможни типове ядрени реакции на фигура 22 е показана снимка, заснета в Института по теоретична астрономия в Кеймбридж през 1967 година. Фред Хойл е в средата на втория ред, а Маргарет Бърбич е вдясно от него. Уили Фаулер е в средата на предния ред, а Джоф Бърбич е вляво от него. Фигура 22 има един въпрос, който не е решен в бидвех. Колкото и да се опитват. Хойл и сътрудниците му не успяват да обяснят относителната частота, с която се срещат леките елементи. Деотерият, литият, берилият и боронът са прекалено крехки. Топлината във вътрешността на звездите е достатъчна тези елементи не само да бъдат създадени, но и да бъдат унищожени. Хелият, вторият най-често срещан елемент във Вселената, също създава проблеми. На пръв поглед това звучи странно, тъй като този елемент – очевидно се произвежда в звездите. Все пак нима сливането на четири водородни ядра в едно хелиево не е основният източник на енергия за звезди като нашето Слънце. Трудността не е в това да се обясни как се синтезира хелий, а по-скоро как се синтезира толкова много от него. Подробните изчисления показват, че звездният нуклеосинтез предсказва честота на срещане на хелия в космоса от порядъка на между 1 и 4%, докато наблюдаваната стойност е 24%. При това положение големият взрив остава единствен възможен източник на по-леките елементи, точно както твърдят Гамов и Алфър. Вероятно сте забелязали, че разказът за сътворяването на химичните елементи, наречен от Хойл «История на материята», е резултат от вселенски компромис. Гамов приема, че всички елементи са създадени няколко минути след големия взрив – за по-малко от времето, което е нужно да сготвиш патица с картофи. Хойл пък твърди, че елементите са създадени във вътрешността на звездите в продължителния процес на звездната еволюция. Природата избира средния път между тези две крайности. Леките елементи като деотерия, хелия и лития наистина са синтезирани по време на големия взрив, но всички останали по-тежки елементи и в частност онези, които правят живота възможен, са сготвени в звездните пещи. Хойл има възможността да представи своята версия на историята на материята в самия Ватикан. Само няколко месеца преди публикуването на В2 в Папската академия на науките и Ватиканската обсерватория организират научна среща, посветена на звездните популации поканени са 20 на лектори, сред които са някои от най-изтъкнатите астрономи и астрофизици по онова време. Фаулър и Хойл представят своите резултати относно синтеза на химичните елементи, а Хойл е помолен да представи обобщено из Водите от самата среща от гледна точка на физиката. Холандският астроном Ян Уорд прави същото от гледна точка на астрономията. При откриването на срещата на 20 май 1957 година, Участниците се срещат с папа Пий 12 римско. На фигура 23 е показано ръкостискането на Хойл с папата. Уили Фаулер, с гръб към нас, стои от дясно на Хойл, а Валтер Бъде, с лице към нас, е от дясно на папата. Фигура 23, както се казва, останалото е история. Експерименталната и теоретична програма на лаборатория Келок Подвещото ръководство на Уили Фаулър се превръща в световен център на ядрената астрофизика. Самият Фаулър получава Нобелова награда за физика през 1983 година, съвместно с астрофизика с Чан Драсекар. Според много учени, един от които е самият Фаулър, Хойл би трябвало да подели наградата с тях. През 2008 година Джофри Бърбич стига до там да заяви публично, теорията за звездния нуклеосинтез принадлежи единствено на Фред Хойл, както се вижда от неговите статии от 1946 и 1954 година, а също от публикуваната в съавторство статия Би Двев. При писането на последната всички ние се основавахме на по-ранните изследвания на Хойл, защо тогава Хойл не получава Нобелова награда, мненията по въпроса варират. Основавайки се на частната си кореспонденция, Джофри Бърбич заключава, че основната причина е погрешната според него идея, че Фаулър е водач на екипа на авторите на Бидвев. Самият Хойл вероятно е смятал, че причината е в критиките му към Нобеловия комитет по повод на решението му да присъди награда за откриването на пулсарите на Антони Хюиш, въпреки, че те са открити от неговата специализантка Джослин Бел. Според трети, неортодоксалните идеи на Хойл относно големия взрив – които ще обсъдим подробно в следващата глава, вероятно са допринесли за решението на градата да не му бъде присъдена. Какви са били тези неортодоксални идеи? По какви причини Хойл се противопоставя на теорията за големия взрив? По време на Втората световна война Хойл работи в научно изследователски институт на военноморските сили в Уитли, графство Съри. Там той се сприятелява с двама по-млади колеги Херман Бонди и Томас Томи Голд, Родени в Австрия евреи, които емигрират в Англия след идването на власт на нацистите. Парадоксално, преди да бъдат назначени в научно-изследователския институт в Уитли, и двамата са интернирани в качеството на поданици на вражеска държава поради техния австрийски происход. Ето как Голд описва първото си впечатление от срещата с Хойл. Той изглеждаше странно, сякаш никога не слушаше хората, които говореха с него, а силно изразеният му северняшки диалект изглеждаше напълно неподобаващ, съвсем скоро, обаче мнението му се променя напълно. Открих също, че съм интерпретирал погрешно поведението на Хойл. Всъщност, той слушаше другите изключително внимателно и имаше невероятно добра памет. По-късно установих, че често той си спомня по-добре думите ми от мен самия. Мисля, че поведението му означаваше не, изобщо не те слушам. А по-скоро, не се опитвай да ми повлияеш, Сам ще си съставя мнение по въпроса. В свободните си мигове в изследователската радарна станция на флота, тримата си говорят за астрофизика, а сътрудничеството им продължава и след войната. През 1945 г. те се връщат в Кеймбридж и до 1949 г. прекарват по няколко часа заедно всеки ден в квартирата на Бонди. По това време тема на размислите им става космологията. Изследването на наблюдаемия космос в неговата цялост. Кралското астрономическо дружество изисква от Бонди да състави документ, наричан по това време дописка по Е, текст, в който се представя в обобщен вид огромно количество информация. Хойл предлага нейна тема да бъде космологията, тъй като според него въпросът е незаслужено пренебрегван от доста време. За да навлезе в темата, Бонди се заравя в наличната литература. Включително в обширната статия на физика Хауърд Пърси Робъртсън, озаглавена Релативистка космология. Хойл, който е чел тази статия и по-рано, решава да се запознае по-подробно с нея. Така и двамата с Бонди стигат до извода, че въпросната статия, която има практически енциклопедичен характер, доста безстрастно обсъжда различните възможности за еволюцията на космоса, без да се спира на някоя от тях в типичния си неконформистки стил Хойл веднага си поставя въпроса – наистина ли Робъртсън е хвърлил мрежата си достатъчно на широко? Има ли и други възможности, които той е пропуснал? По същото време Голд се занимава с философските аспекти на въпроса за происхода на Вселената. Това са отделните късчета от теорията им за стационарната Вселена, която е формулирана през 1948 година. Както ще видим скоро, в продължение на над 15 години, тя е достоен съперник на теорията за големия взрив, преди да се превърне в тема на изпълнена с жлъчни реплики остра дискусия. Девета глава. Еднаква във вечността. Смелите идеи, необоснованите предположения и спекула, тивните размисли са единственото ни средство за разбиране на природата. Онези сред нас, които не желаят да подложат идеите си на опасността да бъдат опровергани, не взимат участие в онази игра, която наричаме наука. Карл Попър. Н. А и значимите работи на Фред Хойл са в областта на ядрената астрофизика, и звездната еволюция. От друга страна, за повечето от онези, които го познават от популярните му книги и радиоинтервюта, той е космолог и са автор на идеята за стационарната Вселена. Що за хора са космолозите? Въпросът, коя е най-близката планета до Земята, не представлява интерес за съвременната космология. Дори по мащабни въпроси като какво е разстоянието от Млечния път до най-близката друга галактика, не са от значение за нея. Космологията изследва осреднените свойства на наблюдаемата Вселена, получени чрез изглаждане на данните, получени с най-мощните телескопи, които имаме на свое разположение. Макар някои галактики да са част от малки групи, а други – от огромни купове, придържани от силата на гравитацията, ако подберем достатъчно голям мащаб на изследване, Вселената ще ни се види изключително хомогенна и изотропна. Иначе казано, в нея няма привилегировани позиции и нещата изглеждат еднакви в всички посоки. Статистически погледнато всеки куб със страна 500 милиона светлинни години или повече, ще има общо взето еднакво съдържание, без значение в коя част на Вселената се намира. Една светлинна година е разстоянието, което светлината изминава за една година. Около 9,46 х 1012 км. Колкото повече увеличаваме мащаба, толкова по-високо ниво на хомогенност ще получим. Това обобщение остава в сила чак до там, докъдето ни позволяват да надзърнем нашите телескопи. Космологията се интересува от въпроси, които имат един и същ отговор независимо от това в коя галактика се намираме или на къде сме насочили телескопа си. Айнштайн въвежда допускането за хомогенността и изотропността на пространството в голям мащаб през 1917 година, но неговото допускане достига до статута на фундаментален принцип в статия, публикувана през 1933 г. от английския астрофизик Едуард Артер Милн. Той го определя като разширен принцип за относителност, Изискващ не само законите, а и събитията в природата, самият свят да изглежда еднакво за всеки наблюдател, независимо от това къде се намира той. 339. Днес хипотезата за хомогенността и изотропността на пространството е известна като космологически принцип, название, въведено от германския астроном Ервин Финли Фройндлих и най- Убедителните преки свидетелства за неговата валидност са свързани с сиянието на сътворението, микровълновото фоново лъчение. Това е реликтово лъчение от древното, горещо, плътно и непроницаемо огнено кълбо от времето на големия взрив, което може да бъде уловено във всички посоки и измерените му отклонения от изотропността са под едно на 10 000. По думите на астронома Боб Киршнър, то е по-гладко от бебешко дупе. Изследванията на различни галактики показват също изключително високо ниво на хомогенност. Във всички проучвания, които обхващат достатъчно голяма част от космоса, за да ни предоставят представителна извадка, дори най-изявените структурни различия се редуцират и изглаждат взаимно. Тъй като космологичният принцип е така ефективен по отношение на различните точки в пространството, естествено е да. Се запитаме дали е приложим и по отношение на времето. Иначе казано, възможно ли е Вселената да е неизменна, както в общия си облик, така и по отношение на валидните в нея физични закони. Този въпрос поставят Хойл, Бонди и Голд през 1948 година. Показателен за това забележително трио е фактът, че вероятно те са провокирани да зададат този въпрос от английски филм на ужасите, наречен Посред нощ на фигура 24 е показан оригиналния му плакат. Ето как Хойл описва тези събития. В известен смисъл, теорията за стационарната вселена беше зачената една нощ, когато Бонди, Голд и аз посетихме както обикновено един киносалон в Кеймбридж. Филмът, който прожектираха тогава, беше поредица от четири истории за призраци, на пръв поглед не свързани една с друга, или поне разказани така от различните персонажи във филма но имащи интересното свойство. Краят на четвъртата история се свързва по неочакван начин с началото на първата и по този начин разкрива възможността за безкраен цикъл. Фигура 24. Когато тримата се връщат в Тринити Колич. Голд изведнъж възкликва, ами ако и при Вселената е така, имайки предвид, че историята и може да описва кръг без начало или край. Идеята определено е вълнуваща но пък е в явно противоречие с откритието на белгийския свещеник и космолог Жорж Люметр и астронома Едуин Хъбъл, което показва, че тя се разширява. Разширяването на космоса изглежда е знак за линейна еволюция, водеща началото си от плътно и горещо състояние, големият взрив и оказваща еднозначно посоката на стрелата на времето. Хойл, Бонди и Голд са наясно с тези факти – тъй като откритието на Хъбъл и неговото значение често са предмет на техните обсъждания. В интервю от 1978 година. Голд си спомня за напрегнатите им дискусии. По това време аз и Хойл висяхме в квартирата на Бонди в колежа по цял ден и обсъждахме по настояване на Хойл. Отново и отново какво е истинското значение на откритието на Хъбъл. С всички тези галактики, разлитащи се в различни посоки, дали наистина накрая ще ни остане само празно пространство? Била ли е Вселената изключително плътна в миналото? 341. Резултатът от разсъжденията им по този въпрос е съвсем неочакван. Хойл, Бонди и Голд започват съвсем сериозно да обмислят въпроса дали наблюдаваното разширяване на космоса не може да бъде съвместено с теорията за неизменната Вселена. Преди да обсъдим този вълнуващ въпрос, нека за момент се върнем към 20-те години на 20 век. Остановяването на разширяването на Вселената е не просто най-великото откритие в астрономията през този век, но играе ключова роля в гафовете на Хойл и Айнштайн, които ни предстои да обсъдим. Ето защо не би било лишено от смисъл да разгледаме накратко историята на това забележително научно откритие. Тя е съвсем релевантна в разглеждания контекст, тъй като през 2011 година настъпва нов обрат в нея, който провокира интензивни дискусии сред астрономите и историците на науката. Разширяващият се космос, загубен, в превода и отново открит. Когато космолозите твърдят, че Вселената се разширява, те се основават преди всичко на данните за видимото движение на галактиките. Самата идея може да бъде онагледена чрез следния пределно опростен, но често използван пример. Представете си двоизмерен свят, разположен по повърхността на гумена сфера, фигура 25. Иначе казано, галактиките в този свят са просто малки обли по форма парченца, подобни на онези, които се получават, когато перфорираме лист хартия, залепени върху нейната повърхност. Нито пространството извън сферата, нито това в нея съществуват за обитателите на този свят. Цялата им вселена е ограничена до повърхността й. Обърнете внимание, че техният свят няма център. Нито едно от парченцата, залепени за повърхността, не се отличава от другите. Припомнете си, че центърът на самата сфера не е част от този свят. Тази вселена си няма също външна граница. Ако от някоя от точките на повърхността се придвижим в произволна посока, никога няма да достигнем до граничен ръб. Фигура 25. Какво би се случило, ако раздуем тази сфера? Без значение върху кое парченце на повърхността се намирате, ще видите че другите парчета се смаляват, защото се отдалечават от вас. Освен това, онези които са по-далеч, ще се отдалечават по-бързо. Парченце което е два пъти по-далеч от друго, ще се движи два пъти по-бързо от него тъй като ще изминава двойно разстояние за даден период време. Иначе казано, скоростта на отдалечаването ще бъде пропорционална на разстоянието. Айнштайновата обща теория на относителността твърди, че тъканта на пространство времето, обединението на пространството и времето в непрекъснат континуум. В нашата Вселена има поведение, сходно с това в приведения по-горе елементарен пример. Ето защо откритието, че всички далечни галактики се отдалечават от нас съчетано с факта, че скоростта на отдалечаване е пропорционал. На нарастоянието показва, че пространството на нашата Вселена се разширява. Ще се върнем към този въпрос в 10 глава. Обърнете внимание, че разширяването на Вселената не може да бъде сравнено с експлозията на ръчна граната, тъй като тя протича в налично от преди пространство и има определен център, Както и граница. По отношение на Вселената като цяло, отдалечаването на галактиките е следствие от това, че самата тъкан на пространството се разпъва. Нито една галактика не е различна от останалите. Където и да се намирате, ще видите галактиките около вас да се разбягват във всички посоки. Астрономът Едуин Хъбъл, на чието име е Кръстен космическият телескоп Хъбъл, е онзи учен, с когото се свързва откритието, че космосът се разширява. На него се приписва измерването, в сътрудничество с асистента му Милтън Хюмасън, на разстоянията и скоростите на отдалечаване на дозина галактики, възоснова на което в статия, публикувана през 1929 г., е изведен закон, носещ името му. Според този закон галактиките се отдалечават със скорост, която е пропорционална на разстоянието до тях. Възоснована на закона на Хъбъл самият Хъбъл и Хюмасън извеждат общата скорост на разширяване, според която относителната скорост на галактиките нараства с около 500 км в секунда за всеки 3,26 милиона светлинни години. Имайки предвид относително малкия обхват на първоначалните наблюдения на Хъбъл, би било необосновано да се изведе от тях универсална закономерност – ако не бяха на лице подкрепящите такова обобщение теории, някои от които са формулирани преди съответните наблюдения. Всъщност, още през 1922 година, руският математик Александър Фридман показва, че общата теория на относителността допуска възможността Вселената да е разширяваща се, изпълнена с материя и безгранична 343, макар малцина, да обръщат внимание на резултатите на Фридман, сред тя е самият Айнштайн, който ги признава за математически коректни, но ги отхвърля с твърдението, че едва ли може да им бъде приписан физически смисъл. Идеята за динамично развиващата се Вселена започва да добива известно влияние през 20-те години на 20-ти век. Ето защо интерпретирането на наблюденията на Хъбъл като указание за разширяването на Вселената бързо набира популярност. Физиците понякога са склонни да пренебрегват историята на своята наука. Според тях, няма чак толкова голямо значение кой е направил дадено откритие. По-важно е самото откритие. Само тоталитарните режими са обсебени от идеята, че всички добри идеи са заченати в техните рамки. Според един стар виц за Съветския съюз, важен гост от чужбина, бил заведен в музея на науката в Москва. В първата зала видял гигантско изображение на Руснак, за когото никога не бил чувал. Когато попитал кой е това му казали – това е Еди, кой откривател на радиото във втората зала, видял ново гигантско изображение на непознат мъж. Това е откривателят на телефона, уведомил го съпровождащият го домакин. Същото се повторило в още дозина зали. В последната имало миниатюрно изображение, практически незабележимо на фона на останалите. Кой е това? Удивено попитал гостът. Домакинът се засмял и отговорил. Това е човекът, който измисли онези от предишните зали. В редки случаи обаче има открития от такава величина, че разбирането на пътя, отвел до тях, включително и установяването на истинския им откривател, е изключително важно. Не ще и съмнение, че откритието, че Вселената се разширява, попада в тази категория, дори и само поради факта, че самото и разширение показва, че тя е имала начало. През 2011 година избухва разпален спор на кого се пада честа да бъде обявен за откривател на разширяването на Вселената. В няколко публикувани по това време статии дори е изказано съмнението, че през 20-те години на 20 век е неправомерно е наложена цензура, която да гарантира на Едуин Хъбъл първото място. Ето накратко фактите, имащи отношение към този дебат. През февруари 1922 г. астрономът Весто Слайфер измерва радиалните скорости скоростите по направление, което съвпада с въображаемата линия, която свързва наблюдателя със съответния обект на 41 галактики. В публикувана през 1923 г. книга Артър Едингтън изброява тези скорости и отбелязва по повод на това следното. Това, че в такава степен преобладават положителните скорости, показващи отдалечаване, е удивително. За нещастие обаче липсват наблюдения на мъглевини, направени в южното полукълбо, което прави невъзможно формулирането на окончателни изводи галактиките първоначално са наричани мъглявини, небулае, отлад, мъгла или облак, поради размитите им очертания. През 1927 г. Жорж Люмета публикува на френски забележителна статия, чието заглавие в превод на български е «Хомогенна вселена с константна маса и нарастващ радиус осигурява обяснение за радиалните скорости на извън галактическите мъглевини. За нещастие, тя е публикувана в не особено популярните известия на Брюкселското научно дружество. В нея Люметр пръв формулира динамичните решения на уравненията, положени в основата на Айнштайновата обща теория на относителността, които съответстват на разширяваща се Вселена. И въз основа на това обосновава онзи закон, който днес свързваме с името на Хъбъл, Тоест правата пропорционалност на скоростта на отдалечаване спрямо разстоянието. Леометр не се ограничава с основани на физичните теории и изчисления. Той използва скоростите на галактиките, измерени от слайфер, както и приблизи телните разстояния до тях, определени чрез измерванията на яркоста, проведени от Хъбъл през 1926 г., за да потвърди наличието на предполагаемия закон, както и да изчисли скоростта, с която се разширява Вселената. За числовата стойност на тази скорост на разширяване, която днес се нарича константа на Хъбъл, Люмета получава стойността 625, измерена в стандартната единица километри в секунда, за всеки 3,26 милиона светлинни години отстояние. Две години по-късно, Едуин Хъбъл оценява същата величина на около 500 измерена в същите единици. За тези две стойности днес е известно, че се отличават с цял порядък от реалната, всъщност Хъбъл използва по същество същите скорости на отдалечаване. Онези на Слайфер, без дори да спомене за това в своята статия. Той разчита също на по-добри оценки за разстоянията между галактиките, основаващи се на използваните от него по-точни индикатори. От своя страна, Люметри ясно е осъзнавал, че приведените в изчисленията му отстояния са приблизителни. Затова той заключава, че точността на наличните по негово време оценки за разстоянията между галактиките е недостатъчна, за да се обоснове категорично изведената от него линейна зависимост. Ако се ограничим доказаното до този момент, според мен повечето хора биха се съгласили, че е справедливо откритието за разширяването на Вселената и хипотетичния закон на Хъбъл да се припише на люметр а детайлното потвърждение на този закон на Хъбъл и Хюмасън. Последващите наистина превъзходни наблюдения на последните, отнасящи се до по-големи и по-точно определени разстояния, разширяват съществено данните на Слайфер. Както ще видим обаче, ситуацията е доста по-сложна. Английският превод на статията на Люметр от 1927 година, е публикуван през месец март 1931 година в месечните известия на Кралското астрономическо дружество в Англия. Няколко параграфа от оригиналната френска версия отсъстват от въпросния превод. Сред тях е и онзи, в който е изложен законът на Хъбъл, а също данните за приблизителните скорости и разстоянията до 42-те галактики, възоснова на които Люметр приписва на константата на Хъбъл стойността, 625. Липсва също и параграфът, в който люметър обсъжда възможните грешки в оценката на отстоянията, както и две бележки под линия, в една от които се отбелязва, че е възможно установената пропорционалност между скоростта и отстоянието да е резултат от релативистки ефекти. В същата тази бележка люметър изчислява две други възможни стойности на константата на Хъбъл 575 и 670 получени въз основа на различно групиране на наличните данни. Кой е превел статията на Люметр? Защо от нейната английска версия отсъстват споменатите пасажи? Няколко детективи аматьори, интересуващи се от история на науката, подсказват през 2011 година, че някой нарочно е цензурирал статията на Люметр, отстранявайки от нея закона на Хъбъл и изчисленията, определящи стоиността на константата на Хъбъл. Канадският астроном Сидни Ван Дебърк изказва хипотезата, че който и да е авторът на селективната редакция, негова цел е била да отстрани възможността статията на Люметър да застраши претенциите на Едуин Хъбъл за авторство на откритието. Той отбелязва, че изтриването на част от текста, която попада в средата на поредица от уравнения, не може да е случайно. Южноафриканският математик Дейвид Блок стига още по-далеч. Той подсказва, че е възможно самият Едуин Хъбъл да е замесен в космическата цензура, тъй като е целял да гарантира, че славата за откриването на разширяването на Вселената ще се падне на него и на обсерваторията Маунт Уилсън, където са проведени наблюденията му. Като един от хората, работили в продължение на две десетилетия с съименника на Хъбъл, нареченият на негово име Космически телескоп бях заинтригуван от спора. Затова се опитах по-внимателно да разгледам наличните факти относно ситуацията, свързана с превода на статията на Люметр. Първо се снабдих с копие на оригиналното писмо до Жорж Люметр, изпратено от редактора на месечните известия – астрономът Уилям Маршал Смарт. В това писмо, виш фигура 26, Смарт поставя въпроса дали Люметр би се съгласил неговата статия от 1927 година, да бъде препечатана в споменатото издание, тъй като според съвета на Кралското астрономическо дружество, тя заслужава да бъде направена достъпна за по-широк кръг от читатели. Най-важният параграф в писмото гласи следното. Накратко казано, ако научното общество в Брюксел, в чието известия е публикувана оригиналната статия, също е склонно да даде разрешение, бихме предпочели статията да бъде преведена на английски. Освен това, ако имате някакви добавки по темата, ще се радваме да публикуваме и тях. Ако има такива, можем да приложим бележка, според която параграфи от едно до са от брюкселската статия. А остатъкът е нов, а може би има и по-елегантно решение. Лично аз като представител на астрономическото дружество се надявам, че вие сте склонен да направите това. Фигура 26А. Непосредствената ми реакция след като се запознах с писмото беше, че Смарт е напълно невинен и определено то не подсказва наличието на намерение за допълнителна редакция или открита цензура. Но макар да бях достатъчно убеден в правотата на тази интерпретация на писмото на Смарт, двете основни загадки – кой е превел статията му и кой е изтрил липсващите параграфи – оставаха неразрешени. В опит да открия отговорите на тези въпроси, реших да прегледам внимателно всички паметни бележки на съвета, както и цялата запазена кореспонденция от 1931 година, съхранявана в библиотеката на Кралското астрономическо дружество в Лондон. Прелиствайки стотици несвързани с въпроса документи, точно когато почти се бях отказал, открих двете димящи дола. Първо в протокола от заседанието на съвета, проведено на 13 февруари 1931 година, се казва по предложението на доктор Джаксън бе решено Абат Люметр да бъде помолен да разреши статията му, «Ан универс хомогене дима се констант е ди клосонт» или нейн английски превод да бъдат публикувани в седмичните известия. Това, разбира се, беше точно решението, споменато в писмото на Смарт до Впрочем, забавно е да отбележим, че в същия протокол се споменава – предложението на сър Артър Едингтън да бъде разрешено пушенето по време на срещите на съвета беше обсъдено. Взе се решение пушенето да бъде разрешено след 15.30 часа. Второто ми откритие беше свързано с отговора на люметр на писмото на Смарт. Фигура 27 изпратен на 9 март 1931 година. В него се казва «Драги доктор Смарт, високо ценя честа, оказана на мен, и на обществото, към което принадлежа, статията ми от 1927 година да бъде препечатана от Кралското астрономическо дружество. Изпращам ви превод на статията. Не счетох за нужно да включа в него обсъждането на радиалните скорости, което очевидно не представлява актуален интерес, Люмета почти със сигурност е имал предвид френската дума «Ацтуел», която означава по-настоящем а също имаща отношение към геометрията, бележка, която може да бъде заместена с малка библиографска справка, включваща древни, т.е. стари и нови статии по темата. Добавен курсив. Прилагам също и текст на френски, описващ пасажите, пропуснати в превода. Старал съм се преводът да е максимално прецизен, но ще се радвам, ако някой ваш колега бъде така добър да го прочете и да коригира грешките ми, тъй като се опасявам, че английския ми не е особено добър. Нито една от формулите не е променена, същото се отнася за хипотезата в края на статията, която не беше потвърдена от скорошни мои изследвания. Не съм приложил и таблицата, която може да бъде заимствана от френския текст. Що се отнася до евентуални добавки по темата, наскоро изведох уравнения, описващи разширението на Вселената, използвайки нов метод, който изяснява ролята на звездните струпвания и възможните причини за разширението. Ще се радвам да изложа всичко това пред вашето дружество в отделна статия. Бих се радвал изключително много да стана член на вашето дружество и бих ви бил благодарен, ако вие и професор Едингтън направите предложение в тази връзка. Ако професор Едингтън вече разполага с препечатана версия на своята статия от месец май тази година, публикувана в седмичните известия, бих се радвал да я получа. Ще бъдете ли така добър да предадете моите най-искрени поздрави на професор Едингтън, Лоувейн, 1-1-9-1931, Дир, Диар, Снярт. Първо римско хайлия the honor 1-йор, me and 4 our society 2 have май 1927, paper reprinted by the Royal Astronomical Society. Първо римско Сент, UA Translation of the Paper. Първо римско did not find advisable to reprint the provisional discussion all, F. Gagi Velocity B, which is clearly of no actual interest, and also the geometrical note, which could be replaced by a small bibliography of ancient and new papers on the subject. Първоримско join – a frenzy text with indication of the passages omitted in the translation. Първоримско made – this translation as exact of Първоримско цун. But Първоримско would baveri glativ guilty if some of yours would be kind enough to read it and correct my English, which Първоримско е afraid is rather rough, no formula is changed, and even the final suggestion which is not confirmed by recent work of mine has not be modified. Първоримско did not write again the table which may be printed from the French text. As regards to addition on the subject, Първоримско just obtained the equations of the expanding universe by a new method which makes clear the influence of the condensations and the possible causes of the expansion. Be very glad to have them presented to your society as a separate paper. Първо римско would like very much to become a fellow of your society and would appreciate to be presented by Prof. Sdington and you, if Prof. Sdington has yet a reprint of his is the paper in 21 LG. Първо римско would be very glad to receive it. Will you kind enough to present Ray best regards to Rufus? Source Dington. And Yours, sincerely. Фигура 27. Това писмо слага край на всички спекулации относно това, кой е превел статията и е изтрил параграфите. Самият люметр е сторил това. Неговото писмо ни позволява да прозрем начина на мислене на учените или поне на някой от тях, през 20-те години на 20 век. Люметр определено не е бил обсебен от това да си гарантира признанието на първооткривател. Имайки предвид, че резултатите на Хъбъл са вече публикувани през 1929 година, той не вижда смисъл да публикува отново две години по-късно своите не толкова конкретни, но все пак по-рано достигнати открития по въпроса. Вместо това той предпочита да продължи напред, публикувайки новата си статия – Разширяващата се Вселена. Желанието му да стане член на кралското астрономическо дружество също в крайна сметка е удовлетворено. Той официално е избран за негов член на 12 май 1939 година. Стационарната Вселена. Сега да се върнем към провокативния въпрос на Голд. Ами ако и при Вселената е така, имайки предвид кръговото развитие на действието във филма «Посред нощ». Първоначално двамата му колеги и приятели не са склонни да се съгласят с подобна хипотеза. Хойл веднага потупал по рамото Голд, добавяйки с насмешка. Ха! Ще докажем, че това е невъзможно още преди вечеря. Неговото предсказание обаче се оказало погрешно. По думите на Бонди, тази вечер вечерята малко закъсня и не след дълго стигнахме до извода, че това е напълно възможно решение – Иначе казано, хипотезата за неизменната Вселена без начало или край, започвала да изглежда все по-примамлива. От този момент насетне Хойл подходил към проблема по начин различен от този на неговите приятели. Възгледите на Бонди и Голд се основавали на една интересна философска идея. Ако наистина Вселената се развива и се променя, твърдели те, то няма причина, поради която да смятаме, че законите на природата са неизменно валидни. Все пак тези закони са установени възоснова на експерименти, проведени тук и сега. Освен това, според Бонди и Голд, космологичният принцип в неговата първоначална формулировка поражда от допълнителна трудност. Според него би трябвало наблюдателите, разположени в различни галактики и пръснати из Вселената, да констатират по същество една и съща обща структура на космоса. От друга страна, ако Вселената непрекъснато еволюира във времето, то от това би следвало, че различните наблюдатели сравняват получените от тях данни по едно и също време, от което пък следва, че трябва да дефинираме какво означава по едно и също време. За да преодолеят всички тези трудности, Бонди и Голд формулират така наречения съвършен космологически принцип, който добавя към първоначалната версия на принципа изискването в космоса да няма привилегировано време той изглежда еднакъв насякъде и винаги. Макар избрания от Хойл път да е различен, той приема, че интуитивно обоснованият принцип на Бонди и Хойл звучи убедително, тъй като освен това, той решава още един проблем, породен от наблюденията на разширяващата се Вселена. Изчислената от Хъбъл скорост на разширение, която по-късно се оказва погрешна, ни води към катастрофалния извод, че Вселената е на възраст едва 1,2 милиарда години, доста по-малко от предполагаемата възраст на Земята. Въпреки невероятната репутация на Хъбъл, по думите на Бонди, той бил по-голям от самия живот през 30-те и 40-те години. Хойл, Бонди и Голд усещали, че трябва да бъде открито друго решение. За разлика от Бонди и Голд обаче, Хойл възприел по-скоро математически, отколкото философски подход. В частност, той развил своята теория в контекста на Айнштайновата обща теория на относителността в основата на теорията му бил опитно установеният факт, че Вселената се разширява. Това веднага поставя въпроса, ако галактиките неспирно се разбягват една от друга, то не означава ли това, че пространството става все по-празно? Отговорът на Хойл е категорично не. Той допуснал, че из цялото пространство неспирно се създава материя, така че нови галактики и галактични купове се появяват със скорост, която компенсира спада на плътността, свързан с разширението на космоса. По този начин, според Хойл, Вселената остава в стационарно състояние. Веднъж той отбелязал остроумно. Нещата са такива, каквито са, защото са били такива, каквито са били разликата между стационарната и еволюиращата Вселена. Свързана с теорията за големия взрив, е представена схематично на фигура 28 където отново съм използвал аналогията с разширяващата се сфера. И в двата случая в началото. Горе Имаме едно и също примерно състояние на Вселената, като галактиките са представени с малки обли петна. Според еволюционния сценарий, вляво, след като измине определено време, галактиките ще се отдалечат една от друга, долу вляво, и в резултат общата плътност на материята ще намалее. Според стационарния сценарий, се появяват нови галактики, така че общата плътност остава постоянна, долу вдясно. Еволюираща Вселена, стационарна Вселена. Фигура 28. На пръв поглед идеята, че непрекъснато от нищото се сътворява материя, вероятно изглежда на лудничава. От друга страна, хойл незабавно уточнява, че космологичната доктрина, свързана с теорията за големия взрив, също не дава отговор откъде се е взела материята. Единствената разлика е в това, че според теорията за големия взрив материята е сътворена в експлозивното начало на времето, докато според неговата собствена теория тя бива сътворявана с неизменна скорост в безкрайното време, и това се случва включително и в този момент. Хойл твърди, че идеята за непрекъснато сътворение на материята, поставена в контекста на конкретна теория, изглежда много по-привлекателна, ако я сравним с идеята, че Вселената се е появила в далечното минало, тъй като според последната наблюдаваните явления са следствие на неизвестни за науката причини. За да получи стационарен модел на Вселената, Хойл добавя към уравненията в Айнштайновата теория на общата относителност терм, описващ генеративно поле, чието действие е спонтанното сътворяване на материя. Каква материя обаче? Хойл не знаел със сигурност, но предположил, че сътворяването на неутрони изглежда най-вероятната възможност. При последващият им разпад ще получим водород, който е необходим от гледна точка на астрофизиката. Освен това, по този начин ще бъде гарантиран сумарният нулев електричен заряд на Вселената. Скоростта, с която новите атоми би трябвало да се появяват в празното пространство, е прекалено малка, за да бъде пряко наблюдаема. Веднъж Хойл я характеризира последния начин около един атом на век в обем, равен на този на Empire State Building. Основното предимство на теорията за стационарната Вселена е това, че както се полага на една истинска научна теория, тя е опровержима. Ето как философът на науката Карл Попър изразява своя възглед относно това, какво придава научен характер на нашите теории за природата. Не изисквам дадена научна система да може да бъде веднъж завинаги идентифицирана в позитивен смисъл, но ще настоявам нейната логическа форма да бъде такава, че тя да подлежи на идентифициране чрез емпирични проверки в негативен смисъл. Трябва да бъде възможно дадена емпирична научна система да бъде опровергана от опита. Стационарният модел на Вселената предсказва, че галактиките, които са на милиарди светлинни години от нас, ще изглеждат статистически погледнато по същия начин като галактиките, които са близко до нас, макар да виждаме първите такива, каквито са изглеждали преди милиарди години, тъй като това е било времето което е нужно светлината от тях да достигне до нас. Бонди често отправя предизвикателство към поддръжниците на еволюционния модел с думите – ако някога Вселената е била много по-различна от днешната, покажете ми фосилни останки от това далечно време, иначе казано, ако, да кажем, бъде установено, че изключително далечните галактики изглеждат, в осреднения случай, твърде различно от галактиките в околността на Млечния път, то нашата Вселена не се намира в стационарно състояние. Еволюция. Когато Хойл и, независимо от него, Бонди и Голд публикуват свое изложение на теорията за стационарната Вселена, общността на астрофизиците е изправена пред избора между два твърде различни светогледа. От едната страна е теорията за големия взрив, според която Вселената има плътно и горещо начално състояние, наречено от люметр праатом. Джордж Гамов е най-разпаленият защитник на тази идея след самия Люметр. Както видяхме в предишната глава, Гамов дори допуска, погрешно, както се оказва, че всички химични елементи са създадени при тази първична експлозия с космичен мащаб. За разлика от теорията за големия взрив, и въпреки повсеместното разширение, моделът на стационарната Вселена предпоставя безкрайно минало и неизменен космичен пейзаж. През 40-те години на 20 век телескопите не са достатъчно мощни, за да се установи дали е на лице тенденция, сходна с предсказаната от теорията за големия взрив, когато през месец август 1948 година. Хойл се среща за пръв път с Едуин Хъбъл, той с радост научава, че по-настоящем текат последните изпитания на най-големия телескоп в света към този момент. 200-инчовият телескоп в Маунт Паломар. Калифорния, Хъбъл изразил надежда с негова помощ съвсем скоро да започне наблюдение на далечни галактики. За всеобщо разочарование обаче дори огромното огледало на телескопа в Маунт, Палумар, не успявало да събере достатъчно светлина от обикновените далечни галактики, за да позволи избора между двете съперничещи си теории. През месец октомври 1948 година, Хойл, Бонди и Голд участват в малка среща на Кралското астрономическо дружество в Единбург. Тримата са поканени да представят идеите си относно стационарната Вселена. Хойл се възползва от тази възможност, за да изясни за пръв път възможната връзка между неизменния, само поддържащ се космос и живота. Съвременната астрофизика сякаш неумолимо ни отдалечава от идеята за крайна в пространството и времето Вселена, в която бъдещето не ни обещава нищо друго, освен всеобща разруха или топлин на смърт, тласкайки ни към идеята за Вселена, в която както пространството, така и времето са безкрайни. Възможностите за физическа еволюция, а вероятно и за еволюцията на самия живот може да се окажат безгранични. Такива са въпросите, които представляват интерес за днешните астрономи. След още едно поколение се надяваме, че тяхното решение ще бъде установено с достатъчна сигурност. Парадоксално, макар по-късно, в живота си Хойл да критикува теорията за естествения отбор, в полза на идеята за панспермията, според която животът е космически феномен. Произходът на този начин на мислене може да бъде проследен до Дарвин. Припомнете си, че Дарвин е бил разтревожен от оценката на Келвин за възрастта на Земята, тъй като се боял, че при наложените от нея ограничения няма да има достатъчно време за действието на еволюцията. В случая Хойл изтъква едно от предимствата на теорията за стационарната Вселена. Вселена, която е съществувала и ще съществува винаги, осигурява безкрайно количество време, в което живот може спокойно да се появи. И да еволюира. Ще се върнем към този въпрос по-късно, когато ще стане дума за причините, поради които Хойл инатливо се придържа към идеята за стационарната Вселена. След докладите на Голд, Бонди и Хойл, председателят на Кралското астрономическо дружество, астрономът Уилям Гривс, открива последващата дискусия със следната саркастична бележка. Космологията е един от дяловете на астрономията. Понякога си мислят, че за нейните поддръжници, това е нейният единствен дял. Все пак всички сме съгласни, че това е най-важният идеал, случило се така, че един от най-изявените физици на 20 век. Макс Борн присъствал на обсъждането. Когато го запитали какво мисли по повод модела на стационарната Вселена, той отговорил «Впечатлен съм от начина на мислене на космолозите. След първоначалните открития в атомната физика, физиците продължават доста често да откриват нови частици. По същия начин, в космологията ще продължаваме да откриваме нови теории за структурата и еволюцията на света. Изпълнен съм с благодарност, че имах възможността да изслушам тези доклади, макар да запазвам известен скептицизъм към изказаните в тях тези. Първите проблеми, свързани с модела на стационарната Вселена, не идват от оптичните телескопи, а от радиоастрономията. Вселената е напълно проницаема за радиовълните. И затова антените на радиотелескопите могат да приемат сигнали дори отдалечни, но активни в радиообхвата галактики, които едва ли могат да бъдат засечени в видимия обхват. През 50-те години британските и австралийските учени се възползват от знанията, натрупани по време на Втората световна война, и развиват амбициозна радиоастрономическа програма. Един от новаторите в тази област е Мартин Райл Физик от лабораторията Кавендиш в Кеймбридж. За разлика от този на Хойл, родът на Райл е част от висшето общество. Баща му е придворен лекар на крал Джордж VI Римско, поради което той получава най-доброто възможно образование. След поредица от основополагащи радионаблюдения на Слънцето в края на 40-те години Райл и групата му се заемат с амбициозния проект за откриването на източници на радиовълни извън пределите на Слънчевата система. След редица впечатляващи подобрения в техниките за наблюдение, те успяват да изолират фоновото лъчение от Млечния път и така откриват няколко десетки радиозвезди, разпределени почти равномерно в небесната шир. За нещастие, тъй като повечето от тези източници на лъчение не са наблюдаеми във видимата област, Райл стига до извода, че това са особени звезди, които са част от собствената ни галактика. Той е готов яростно да брани това разбиране на една от срещите на малобройните ентусиасти в областта на радиоастрономията. Така наречената конференция Меси, наречена на атомния физик Хари Меси, който е нейн домакин, е проведена през март 1951 година в Юниверсити Колич, Лондон. Присъстват Хойли Голд, които не крият своя скептицизъм. В определен момент от доклада му Голд Прекъсва Райл и оспорва неговите изводи. Той твърди, че след като дискретните източници на радиовълни са равномерно разпределени във всички направления, а не са съсредоточени в равнината на Млечния път, те би трябвало да се намират извън нашата галактика на много по-голямо разстояние. Според него, единствената друга възможна альтернатива е те всъщност да са изключително близки, разположени в плътна зона в галактичния диск. На по-малко от 100 светлинни години от нас. От гледна точка на Голд, хипотезата на Райл, че те са пръснати из Млечния път, е незащитима. Хойл твърдо поддържал позицията на Голд, предизвиквайки следния саркастичен отговор от страна на Райл. Изглежда, теоретиците са разбрали погрешно експерименталните данни, Хойл отвърнал, посочвайки, че от половин дозината източници, които все пак са идентифицирани оптично, Пет съответстват на други галактики. Години по-късно той отбелязва, че Райл е използвал думата теоретици по начин, който подсказвал, че за него това е название на някакъв ниш и достоен за отвращение биологичен вид. Това е един от многото сблъсъци между поддръжниците на теорията за стационарната Вселена и Райл, на който е отсъдено да остави емоционални белези както върху Хойл, така и върху самия Райл. В този конкретен случай победата била на страната на Голд и Хойл. Около година след конференцията Меси, астрономът Валтер Баде определил разстоянието до радиоисточника в съзвездието Лебед. То било стотици милиони светлинни години, точно както подозирал Хойл. По ирония обаче, точно голямото разстояние до радиоисточниците по-късно щяло да се превърне в краягален камък за аргумента на Райл в полза на теорията за еволюиращата Вселена, и съответно да хвърли тежка сянка на съмнение върху стационарния модел. Теорията за стационарната Вселена така и не добива популярност в Съединените щати. Едва през 1952 година, след лекция на кралския астроном, Сър Харолд Спенсър Джонс, на нея са посветени няколко заглавия в пресата. Две от тях, едното в Нью Йорк Таймс, другото в Christian Science Monitor, са показани на фигура 29, затваряща скоба.